Слава, слава, честь и поклон на името Ти, Свята Тройце, един Бог в три лица, Отец, Син и Святия Дух. Събрали сме в името и достоинството на Твоят инороден и възлюблен Син, нашия Господ и Спасител, Отче Святи и Праведни, и те молиме да погледнеш милостиво над нас. Ние всеки ден в много неща съгрешаваме. Твоето Слово е верно. Молиме те, каквото сме съгрешили, и през тази седмица бъди милостив. Амин. И това, което сме съгрешили от малки деца и до днес, прости ни греховете, погледни на нас през жертвата на Твоя Син. През кръвта на Исус, поръци ни с кръвта на Твоя Син и очисти ни от всяка неправда, от всяко беззаконие, от всяко престъпление. Господи, идваме тук, за да се осветим чрез Твоята кръв и чрез Твоя Дух, защото Твоя Дух е на това място. Ти си казал, на всяко място по лицето на земята, където и двама, трима са събрани в Моето име, аз съм там между тях. Амин. И ние вярваме, че Ти си и тук между нас. И затова те молиме, където и да има подобни събрания в този град, цялата ни страна и в целия свят, където се чете вечното Божие Слово, където се принасят молитви в името на Отца и Сина и Святия Дух. Молиме те да благословиш всички наши брати и сестри по целия свят. Молиме те особено за ония, които са в отеснение. Молиме те за братят и сестрите в Индонезия. Там е станало катастрофално земетресение. Десетки хиляди хора са загинали там. Ние те молиме, Боже, смили се над нашите брати и сестри в Индонезия. Смили се, Господи, и за ония, които ги преследват в Нигерия, в Египет и ги взривяват църквите им, в Сирия, в Северна Корея, в Китай, Индия, навсякъде, където преследват нашите брати и сестри. Стократна благодат им давай. Пази ги, помага им да устояват до край и да наследат вечния живот, за да гледа славата, която ти беше дадена преди сътворението на света. Помогни ни и до нас, грешните, малки човеци, да стоим верни до край. До последния си дъх да пазим вярата. Та и ние да бъдем при ония, които от века са ти угодили, които са достигнали съвършенството на вярата. Господи, покажи милост към болните, ти знаеш. Господи, че и на това място идват болни, страдащи, измъчени души. И те моля да предупреждаваш магьосниците, за които тази сутрин ми предупреди, че огън ще ги изпояде тия, които правят магии на това място и във всяка църква на територията на България. Да, огън ще изпояде магьосниците и ще бъдат изтребени. Слава да бъде името Ти! Благодарим Ти за Твоята милост, Твоята ревност ще стори това. Господи, ние не желаем никой да погине. И окултист, и магьосник, и желаем да се изпълни Словото Ти. И те да повярват на думите, на деяния на апостолите, където магьосниците донесоха книгите си, и изгориха ги в краката на апостолите, и Ти ги помилва и ги благослови. Амин. Ние те молиме, Господи, ако по домовете ни има магьоснически книги, магьоснически картини и други неща, директно да ръководиш всеки един от нас и да му показваш истината. Аз Ти благодаря, че Ти, Господи, аз си мислех, че съм очистил дома си, но ето намерих. Ти ме предупреди, че в дома ми има книга, която е мерзост пред лицето Ти. И това беше книга за живота на Исус Христос и вътре пишеха различни лъжи и измами за Тебе, Господи. Благодаря Ти за това откровение и Те моля, помогни ни да очистим домовете си, за да не попаднем под същото проклятие и да не бъдем изтребени като магьосници. Слава да бъде името Ти. Моля Ти да ръководиш това събрание души святи. Ти си ни обещал, че ще ни даваш и небесна телевизия и чрез нея ще откриваш.
причините за болестите и страданията на Твоя народ. Но, Господи, молиме Те за тия, за които се отнасят тия откровения, да им дадеш разбиране, да просветиш ума им, да им отвориш ума, за да разбират писанията, но да разбират и да приемат откровенията, за да може Божия Дух да действа. Защото ето тук идват на това събрание, сме си години и същи хора, и когато се откриват откровенията, те не ги приемат и си остават такива, каквито са дошли. Помогни ни, Господи, да се събудим. Моля Те, бъди с нас на това събрание и ни подари благодат за молитва, благодат за хваление, благодат за говорене и благодат за слушане и най-вече благодат за изпълнение на Твоето Слово, защото без Твоята благодат нищо не можем да сторим. Поклон на името Ти, Свята Тройце, един Бог в три лица. Амин. Значи Исус е тук на събранието, но е по-висок от всеки друг. Е в бяла роба, такава дълга. Така, Панчо, видял Исус в бяла роба облекло, високо над нас. Тук е Господ, вярвайте го. И освен това, загонените брати и сестри, ще ги благословя и преблагословя. За кои? Така, за те, за осквернителните предмети, книги и всякакви други. Да. Виждам голям огън и един човек хвърля в огъня. Голям огън и всеки да се очисти дома и да се очиста, защото идват страшни времена. Вижте какво става. Тия хора в Индонезия с нощи са си легнали, десетки хора и сутринта са се събудили в ада, защото не са очистили домовете си. И тук се говори и има откровени. Ето и отново откровени, очистете домовете. Очистете домовете си, разберете. Има един голям евангелизатор в Америка, не мога да му кажа името, УОСР, много е сложно. УОСР, нека. И при него идва също един голям евангелизатор. И му звъни на вратата, като иска да бъде негов помощник. Той да стане помощник за първия. И на вратата той го пита, какво държиш в ръцете си? И той казва, чадър, само това ли? И един вестник, не мога да се приема. Твоя вестник е пълен с лъжи. Не мога да приема лъжи в дома си. А погледнете какво е, и моя дом е същото. Вестници за завиване, за не знам какво, нали? А вътре е пълно с лъжи. Надлъгват се и ние им вярваме. Вчера говорят едно, утре говорят друго. И не четеме Словото, а си четеме какви ли не неща, какви ли не книги. Нали, някой може да ми се обиди. Сега Патриков ми подари православния катехизис. Издаден е от Руската православна църква, от Санкт-Петербург. Православен катехизис. И в този православен катехизис пише, че не е грях да убиеш човек, който по закона е осъден на смърт. Ти може да го застреляш, християнин. Нали так? Може ли да го убие? И не е грях убийството по време на война. Страница 352. Запомни страница. Не е грях по време на война да убиваш човече. И кой е това? Кой е писал това катехизис? Християни ли са го писал? Ами писали са го от КГБ-та. Подготвят християните, като им кажат, ония украинците са ви врагове, трепете ги, това не е грях. Или украинците, ония руснаците са ви врагове, трепете. Моя дедо Никола, наш дедо Никола, на сестра ми го познава, е бил на фронта. Заедно са воювали сърби, гърци, българи в тази Балканската война.
Но след Балканската война се скарали всичките и се започва една междусъюзническа война. И дядо Никола ми разправя. Ние българите сме на един хълм, на една височина отгоре и ще влизаме в битка с гърците, които са долу в равнината. И дойде там, всеки полк си имал свещеници, така и в американската армия, как се казва, капелани, само че в Америка. И свещеникът започна молитва, молебен, и в тая молитва казва: Господи, дай победа на българското оръжие. И ние виждаме долу, че при гърците се разхожда един свещеник и кади, и той се моли: Господи, дай победа на гръцкото оръжие. Вие разбирате ли какво става? Е, Исус там ли е? На фронта ли? Е, тоя катехизис, аз не го вярвам, че катехизиса, който е от преди 9, пише, че ако убиеш човек на фронта, не е грях. Даже пише напротив, това се приема като виша християнска добродетел. Представате ли? Ще ви го донеса да ви го прочета. По време на война, ако убиеш противника, това е виша християнска добродетел. А Исус каза: само да се гневиш на човека, ставаш убиец. Само да се гневиш на някой, да му закараш, ти ставаш убиец. А това е християнска добродетел. И нема да говорите ви, как да не ги говорим ти? Как да не го говориш? И Патрико ми каза, че хиляди такива катехизиси се пръскат из цяла България. Не знам, ходихте ли на тая конференция в НДК? Некои отиде ли? Аз отидох. Кажи, нещо подели, кажи какво говориха. На конференцията в НДК. Ами, беше някакъв американски пастор. И така, той на Баптистската църква, мисля, че го реализира, да. И проповедта беше истината. Да, за истината. Да, така беше реклама. Така, заглавено и такава беше проповедта. Малко продължи, някъде половин час. И нямаше някаква молитва, някакси стръгнах си ненахранена. Нямаше това присъствие, не го усетих на Бога. Както при нашите сбирки. И след това се търгнахме, раздаваха библиите. Попълнихме библиите. Да, той имаше... Всеки посетител ще получи да. Библия. Еми, това е хубаво, да получите Библия. Но аз сънувах сън, и затова не отидох. Че като влизам в салона, мъже и жени там танцуват. И дойде някакъв чужденец, пастир, и с един телефон GSM натисна го и почна някаква мъгла, да пуска някаква мъгла. И аз си спомням, че ме поканиха да се молим за едни хора в до НДК-то, които беха всичките болни. И мъжа, и жената, и тъщата, и децата, всичко болно. И аз им обещах, че ще отида, и като се молих през нощта, сънувах, че под спалнята отдолу излиза една бяла мъгла и тая мъгла ги затужава всички. И като отидах там, ги попитах: какво има под спалнята ви, отдолу под спалнята, какво имате? Опаковани в пакети книгите на учителя Петър Дънов. Оттам ви са проблемите. Какво? Ти ще не говориш против учителя. Оттам ви са проблемите. Изфърлете тия книги и ще се оправи. Нема да ги изфърли. И аз станах и си излезе. И тук има мъгла. Каква е мъглата? Да не се кръщават деца, така проповядват баптисти, да не се кръщават младежи, да не се кръщават бебета, да не се кръщават. Обаче, ще ви донеса
да ви прочета нещо. На Картагенския събор има решение. Който проповядва да не се кръстават деца, юноши, бебета, е под анатема. Анатемата е изговорена в Картаген. Не го проповядвайте. Моля ви. Не го проповядвайте. Анатема значи отлъчен от църква. А Баптистката църква официално проповядва, нали, докато човек не е повярвал, докато не е спасен, не може да се кръсти. Трябва да говорим истината. Това е лъжа. Това е лъжа, която се проповядва. Докато бъде спасен. Защо? Защото Библията казва, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. А те повярват. Който бъде спасен, може да се кръсти. Може да се кръсти. Ето казвам ви, знам, че много хора ще настръхнат срещу мене. Всички баптисти вече ще ме намразят. Но това е решение на Картагенския събор. Който проповядва да не се кръщават младенци, деца, юноши да бъде анатема. Това е решено. Хората са го решили и са го изговорили. Знаете какво значи анатема? Отлъчен от църквата и определен на унищожение. Добре, сега ще попееме, но ви моля, опитвайте се да се вслушвате. Не дейте. Аз ви казвам, че ни слушат от целия свят хора. Един бърза напред, оня се влачи отзад. Слушвайте се, слушвайте се по-добре, тихичко. Не се изпърлите силно да пеете, за да ви видят хората, нали, колко може да пеете. Нали, аз спомням си, че на времето на Бачо Киро имаше една мила сестра, много любезна, много добра, пълна с, нали, обич към хората. Обаче, като почнат песните и тя над всички отгоре, биката се къса и той, брат Бранко, царство небесно, на всеко събрал тия, бе, млъкве, бе, не се изпърли, знае ми, че можеш да пееш. И така се объркваме. Тихичко, така, кажете сега една песен. 356. Кой? 356. 356. Да, времето вече наближава. Thank you.
всякога по свят. Желаме ли го? Да. Теме губа, дали го желаеме и казваме. Абе, не може да бъдаме святи. Ние сме грешни. Ние всички сме грешни. Ами грешни ти сме. Поне трябва да има желание. Вярваме в Божието Слово, тогава показва как да сме свети. Това е една забравена песен 5-7-4. Ама, брат, Христо, тук идват хора, които вярват в Божието Слово и цитират цели глави от Библия. И като ги питам, семейно ли? Ами, разведена. А имаш ли си приятел? Имам. Живееш ли с него? Ми живея. А цитира цели глави от Библия. Е, осветило ли сте? Еми, не може и трябва. Ма, това слово не е само да го цитираме, а да го живееме. Да го живееме. Кажете друга песен. 524. Колко?
Наистина скоро ще дойде. Всички белези виждате какво става по целия свят. Силите небесни се разклащат. Това са белези, че скоро ще дойде. Панчо предложи 501. Нали, Панчо? Да. Добре. Всичко имаме в Христа Исуса или искаме още нещо? Имаме ли всичко в Христа Исуса? Или искаме нещо по-специално? Така, Панчо, докъде стигнахме? До 12 глава, 17 стих, последния. 17, Исус им отговори и рече: отдайте кесаровото кесаро и Божието Богу, и те му се почуди. След това дойдоха при него садукеи, които казват, че няма възкресение, и го попитаха. Казвай: учителю, Мойсей ни е написал, ако някому умре брат и остави жена, а деца не остави, то нека брат му вземе жена му и въздигне потомство на брата си. Имаше 7 брата, единият взе жена и на умиране не остави потомство. Взе я вторият и умра, и той не остави потомство. Също и третият. Взеха и седмината и не оставиха потомство. След всичко умра и жената. И тъй, при възкресението, кога възкръснат, кому от тях ще бъде жена?
Понеже седмима те имаха за жена, Исус им отговори рече, не от това ли се заблуждавате, задето не знаете писанията, нито силата Божия? Защото кога възкръснат от мъртвите, нито се женят, нито се мъжат, а са като ангели на небесата. А за мъртвите, че ще възкръснат, не сте ли чели в книгата на Моисея, как Бог му каза при капината, аз съм Бог Авраамов и Бог Исааков и Бог Яков. Но той не е Бог на мъртви, а Бог на живи. И тъй вие много се заблуждавате. Един от книжниците, като чу препирните им и като вида, че Исус им отговори добре, приближи се и го попита, коя е първата от всички заповеди. Исус му отговори, първа от всички заповеди е, слушай Израилю, Господ Бог наш е един Господ. И възлюби Господа Бога Твоего от всичкото си сърце и от всичката си душа и от всичкия си разум и с всичката си сила. Това е първа заповед. Втора, подобна ней е, възлюби ближния си като себе си. Друга заповед, по-голяма от тия няма. Книжникът му рече, добре учителю, ти право каза, че Бог е един и няма друг освен Него, и че да го любиш от все сърце и всичкия си разум и с всичката си душа и с всичката си сила и да любиш ближния си като само го себе си е повече от всички всесъжени и жертви. Исус, като видя, че той разумно отговори, рече му, не си далеч от Царството Божие. След това никой вече не смееше да го пита. Като заговори Исус и получаваше в храма, рече, как казват книжниците, че Христос е син Давидов? Понеже сам Давид каза чрез Духа Святаго, рече Господ, Господу моему, седи от дясната ми страна, догле туря, твоите врагове под ножие на нозете ти. И тъй, сам Давид го нарече Господ. Оде тогава той е негов син. И множеството народ го слушаха с наслада и думаше им в поучението си. Пазете се от книжниците, които искат да ходят пременени и обичат поздравите по държищата, предните седалища в синагогите и първите места на гущавките. Тия, които изповяждат домовете на вдовиците и лицемерно дълго се молят, ще получат по-тежка присъда. И седна Исус срещу съкровищницата и гледаше как народът пуска пари в съкровищницата. Но мнозина богати пускаха много. А една бедна вдовица, като дойде, пусна две лепти, сиреч един кодран. Като повика учениците си, Исус им рече, истина ви казвам, че тая бедна вдовица тури повече от всички, които пускаха в съкровищницата, защото всички пускаха от излишъка си, а тя от своята немотия тури всичко, що имаше, цялата си прехрана. Амин. Молите. И фарисеите, и садукеите обикалят около Исус с една единствена задача да го провокират, да го хванат някоя дума, да го обвиняват, но обикновено си отиват посрамени, както и садукеите. Ето, садукеите не вярват, че има възкресение. Те вярват, че има Бог, молят се на Бога да им даде много пари, да им даде добра жена или добър мъж, добри деца, да им даде охолен живот, а после, като си отидат от този свят, си вярват, че ги няма. Ама ги има. Господ казва, че ги има. Умира тялото, но душата остава. И дори да искат, казва Исус, да умрат, не могат. Не могат. Един приятел на един брат беше казал, аз не искам да отида ни в рая, ни в ада. Искам да ме няма. Ама ще те има.
искаш, не искаш ли ти. И Господ ти предлага днес да отидеш при Него и както бяхме в тия песни, да бъдем в Негото присъствие, да се радваме на славата Му или пък да отидем в вечния мрак, в вечната тъмница. Един човек имаше, нали, един човек се ожени и нямаше деца. Това е според закона, Моисеевия закон, нали, така е в Израел. Ако някой умре бездетен, другия да влезе и да въздигне потомство според закона. Такъв е случаят с Йосиф и Клеопа, за който не е писано тук и за който неучени и неутвърдени хора бръщолеват глупости, че Яков, Йосия и Симон са родени от Дева Мария, защото не знаят истината. И това са пастири, ето аз ви казвам, извикаха ме специално в Русе да се молим, двама пастири се закъсали, бесове ги мъчат нощно време, а те проповядат точно това учение. Тая ерес. И Димчо ги пита, добре, до 2 часа се разправахме и им обяснявахме, и им доказвахме, че това не е така. Но те казват, ето тук пише, не са ли братята му Яков, Йосиф, Симон и Юда между нас? Ами... Саул излезна на война със своите 3000 братя. И им го казваме тук. Той излезна на война със своите 3000 братя. От Бениаминовото, ако не се лъжа, такова плем. Е, една майка ли ги ради тия 3000 братя? Е, ма не, то там е друго нещо. Там е друго нещо. И така, на Йосиф, брат му Клеопа умира бездетен. Йосиф влиза при жена му и тя ражда 2 дъщери. И едната дъщеря се казва Мария. Мария. И от тая Мария се раждат Яков, Йосиф, Симон и Юда. Това е истината, а не света Богородица родила още 4 синове. И сестрите му не са ли между нас? Колко сестри? И там един пастир, много известен, каза, най-малко 2, защото сестрите му, а може и да са 3. Ето това е ерес. Разберете, хората, които го пропадат, попадат под проклятие и тега, е, това не е толкова важно. А всичко е важно. Всичко е важно, защото апостол Павел изговори едно проклятие. Ако некои ви проповядва нещо по-друго от това, което приехте, да бъде анатема. Анатема значи отлъчен от църквата и обречен на унищожение. Това значи анатема. И затова и апостол Яков казва, не бивайте мнозина учители, защото ще получите по-големо осъждение. А ние бехме в Стара Загора. Казвам и как издържах, и аз сам се чудам. 14 часа съм говорил. Как издържах, не знам, цяла нощ. И сега оттам ми се обаждат 4-5 души, за които се молихме и се влошават. И се влошават и не получават изцеление. И аз ги питам, това, което ние ви говорихме, повярвахте ли? Ама не, те, то друго яче се тълкува. Това, което ми говорихме, че в Стара Загора проповядва пастирка жена. Пастирка жена, това е истина. Не може, защото на 2-3 места Господ говори към коринтяните, към Тимотей, забранявам на жена да получава църква. Забранявам на жена да получава църква. Ако нещо не е ясно, да пита мъжа си, у дома. И те го тълкуват, че на гръцки значило казвам на жените да пазят тишина. Така са си го нагласили да пазят жените тишина. А мъжете могат ли да не пазят тишина? Еми църквата трябва да се пази тишина, разбира се. И сега не има изцеление. И те си държат на техните учения. Разберете, попадат
Хора, които приемат тия учения, попадат под проклятие. Това е положение. Не знаеме защо. Пастирки, свещеннички, епископки, има и епископки. Сега, нали, по света още България нема епископки и очакваме България некоя да стане митрополитка. Еми, не може ви, разберете, не може, Господ го е казал. Господ го е казал, не може. Свещеничка, каква свещеничка? Господ го е наредил, той знае защо го е направил. На мене, моето задължение е да го вярвам. И не мога да изкрива една дума или едно изречение тук, за да угодя на тия, на уния, на трети, на четвърти. Прочетах скоро за посещението на папа Йоан Павел II, само че не помня дали беше в Ирландия, къде беше, не е в Англия. И той казва, ще ви разказва един вид. Папата разказва вицове и казва: един селянин отишъл при епископа и казал: отче, сигурно в ада е пълно с православни. Той отговорил: еми, има доста, Бог. Ама сигурно е пълно и с протестанти. А, има и протестанти. Ама католици нема, нали? А, и католици има. Е, как така? Еми, така. Умира селянина и отива при свети Петър. И пита: свети Петре, на вратата, в рая са само католици, нали? А той отговорил: изобщо нема католици. Какво? Там са протестантите. Нема и протестанти. Тук в рая никой не протестира. Та православните ли са там? Ама нема и православни. Е, какъв е този рай? Кои са там? Еми, там са християните. Верните християни. Това го разказва папа Йоан Павел II. Нали, аз ви го предавам с мои думи. Там са християните. И сега, ние държиме доктрината на католиците. Ние държим доктрина на баптисти. Ние е оная доктрина. Абе, доктрината се нарича Новия завет на Господ Исус Христос. От Матея 1 глава до Откровение 22-22 стих и 23 стих. Това е доктрината на християните. Другите доктрини са измислени от човеци, разберете го. Това са доктрини. И ето сега тук се опитват да го хванат Исус, нали? Кому ще бъде жена? И мия, може би някои си верват. Еми тия, дето не са женени, в небето как те няма да имат жени. Ама тия, дето са се развели и са се женили пак по две ли жени, по двама мъжели, по две жени ли ще имат небето? Ето отговора. Не се женят. Не се женят. Ние не знаем какво е това присъствие и блаженство. Светите казват, една дума употребяват. Това благо нещо да те посети Святия Дух. Тук на земята да те посети тая, когато баща ми се молехме за него и той ми каза: некаква благина идва върху мене. Благина. Тая благина е присъствието на Святия Бог. И ние, ако стоиме до край, ще бъдем в това присъствие пред цялото време. И няма да мислиме за жени и за мъже и за други земни неща. И няма да мислиме, а те биш какво си мислят. Нали? Кой, с коя жена ще бъде на този свят? Разликата между плътския християнин и земния християнин, земния плътски християнин и духовния християнин е само тая. Плътски и земен християнин си мисли само за земните работи, за това, което е на земята. Духовният християнин мисли само това, което е на небето. Това, което е горе, за това мисли. Каквото и да прави тук, той си прави сметка какво ще бъде там. Това е разлика. Е, ние не можем да бъдем
само да мислим за небесните места, што треба да мислим да си купиме хлеб, да си платим водата и парното и така нататък. Откъде да вземе средства и така. Но, ако мислиме само за земните неща, много сме зле. Много сме зле духовно. Независимо от това, че може да цитираме цели глави от Библия. Ние си цитираме главите, а си живееме и си мислим само за земята. И сега, по-миналата, брат Димитър говори тук за... понеже тук казват някои брати и сестри, ние трябва да се покораваме на земните власти. Говори за властите. Власт, която преследва християните и убива християни, не е от Бога, разберете го. Не може да приемаме такива власти. Власт, която хули и гави моя спасител, не мога да я приема за власт от небето. И тая дума, за която народа казва глас народен, глас Божий, не е верна. Казвам го 100% от това място. Защото народа много често е бил мамен. Първо беха измамени евреите. Началниците, фарисеите, грешниците, тия престъпниците надумаха, пише народа, надумаха народа да викат разпни го, надумаха народа, когато Пилат питаше кого да ви пусна, кого да ви пусна, Варава или Исус, и надумаха народа да вика Варава, искаме Варава. Според Моисеевия закон, а не само според Моисеевия закон, а и според катехизистите на църквите, човек, който обвинява, който обвинява, то е Божие Слово, обвинява невинен човек и човек, който оправдава виновен човек, и двамата са гносота пред Господ. И двамата, един и другия. И когато една власт, повтарам, те извинявай, нали? Когато една власт оправдава престъпници и разбойници и грабители, а преследва ония, които вършат добро, които са християни, които са честни, които не крадат, които не вършат преследва ги, тая власт от Бога ли? Еми не от Бог. Не от Бог. И затова внимавайте. Много хора тук се молим за изцерение и не получават изцерение. Знаете ли, що не получават? Защото от тоя вон тук казах, сънувах сън, ето като иде Иван Костов. Аз не съм за Иван Костов или за Бойко Борисов или за некой друг. Но когато Жан Виденов каза на площада и цяла България го чу по телевизията, без Бог, без Господар, ние ще направим България рай. Тогава сънувах, викам, тогава беше събота, ние не имаме право да агитирам. Само казах, сънувах Иван Костов, който гласува за БСП да се сърди после на себе. И сега има хора, които ме чуха, гласуваха за БСП и сега се сърдат, защо Бог не ги изцерява. Нема да мисля, това е Бог, аз не мога да го променя. Или утре Бойко Борисов каже, похули Бога и вие гласувате за Него. Еми, какво правите ви? Покланете се на Антихриста. Нема нужда да имате печат. Вие си се покланете, когато чуете такъв. Извинявайте, че ви отнемам малко от времето настрани, но вие знаете, този текст е толкова ясен, но аз съм гласувал за Желю Желев. Знаете ли до кога? До когато той от телевизията каза, признавам, почитам, уважавам традициите на православната църква, но не вярвам в никакъв Бог. Повече не мога да гласувам. Обаче народа си гласува. Вика, по-добре, той е по-добрия. Не вярвам в никакъв Бог. И вие казвате, тая власт е от Бога, ние трябва да му се покоряваме. Ние се покоряваме
да минаваме на зелено, на светофарите и да спазваме законите на страната. Но не може да се поклоним и да кажем, добре, що вие казвате, че няма Бог и ние ще кажем. Ние бех, нали, брат Димитър ме прати в разлог да се молим за едно момиче, което му излизаш тук като длан, толкова моята длан образование е тук, на гърл. И лекарите го отрежат, то пак излезе. А реката го режат, то пак израсне. И майката е учителка, и тя е християнка, и тя ходи на църква. Викам, какво работиш, ами учителка. Проповядвала ли си на децата, че човек е произлезнал от маймуните? Еми да, такава е програмата. Еми затова детето ти е болно. Ама как? Еми те е така. Или избирай детето ти да се оправда и кажи на децата, че Бог е сътворил човека и тогава детето ти ще оздраве. Ама нема се ме уволнат. Е, като те уволнат, ще работиш на друго место. Ще работиш на друго место. Научих от брат Димитър, че това дете вече не се, не израства той такъв израстък. Направена му още една операция, защото е момиче, нали, тук за такава, как се казва, пластична операция, да не се и това дете е живо и здраво. Майката е повярвала, че не може да се говори на учениците, че сме произлезнали от маймуни. Отиваме в село Гецово, Разградско. Благодариме на Димитри Бесарабски, българин, който там е свещеник в Разград, даде ни православната църква и в Гецово, и в Разград. И направихме там евангелизация. И аз казвам тия думи. Ако некои от вас сега ще се молим, е учител по биология и учил децата, че сме произлезнали от маймуните, да стане и да се покае. Ако иска да бъде царен. И в това време стана една жена с патерици и напусна църквата. И майката на сестра Цецка казва, тя е учителка по биология. Какво прави тая учителка по биология? Дошла е в църквата да се поклони на Бога. Ами православната се. Запалил се една свещичка. Господи, помилвай. Обаче, когато Божието Слово идва и казва, покай се, защото ти си учила българските деца и си съблазнявала децата, а знаете ли какво казва Господ да съблазниш? Едно само дете. По-добре е да ти вържат воденичен камък на врата и да те фърлят морските дълги. Едно, а ти съблазнява целият клас. Разсърди се и си отиде. Затова трябва да се говори на този народ, за да може да се опомним и да се свестиме и аз да се свеста и вие всички да се събудиме, защото ние си мислиме, че като знаеме цитати от Библията, че като знаеме този цитат, този цитат, Господ ни е длъжен. Той е задължен да ни цари, той ни е задължен да ни спаси и така нататък. Обаче той казва, че ще каже на ония, които са вършили чудеса, големи чудеса, и са изцерявали болни, и са гонили бесове, и са говорили нови езици, и са тълкували, и са пророкували, тук го прибавям това за тълкуването, но за пророкуването ви. Не ви познавам. Не ви познавам. Кои сте вие? Вие, които вършихте беззакония, престъпления, вършихте беззакония. Не ви познавам. Колко страшно е това. Нали, в съдния ден да застанеш пред Божия трон и той да кой си ти, аз теб не те познавам. Не те познавам. И така да се молиме, Господ да ни познава. Кога ще ни познава? Когато държим на Словото Му, не когато се окъваме и на лево и на десно. Когато държим на това Божие Слово, защото То е Бог. И когато ние го подценяваме това Божие Слово, ние оскърбяваме Бога. И си измисляме доктрини. Доктрини на Тоя доктрина, на Оня доктрината. А това Слово
Това слово не го държим. И така, един от книжниците, като чу препирните, видя, че Исус им отговори добре, приближи се и попита коя е първата най-голяма заповед и Господ ни му отговори и ние я знаеме тая най-голяма заповед и втората подобна на нея – обичай ближния както себе си. Обаче сега възниква въпрос – обичаме ли ближния както себе си? Честно! Обичаме ли комшията както себе си? Обичаме ли го? Тук сърцето, до сърцето и трябва да кажем не Господи, не сме изпълнили тая заповед. Не сме я изпълнили. Не сме изпълнили тая заповед. Себе си обичаме повече. Покойният брат Цецо, царство му небесно, ела вика да ти покажа нещо в столовата. Дали там в столата е наредено такива разни, първо, второ, трето, манджи, нали? Гледай ви какво правят сега директорите. И тук има така едно място, където ще слагаш таблата и оттам си взимаш какво ти трябва. А директорите гледат сега това парче месо не му хареса. А той прави е така и взима е това. И ще си намаже тук дрехите и слага и вика, гледай ги директорите, гледай ги вика. Еми обичай ближния като себе си, ама искаш най-големото парченце да го вземеш. Най-големото. Сигурен съм, че майките обичат децата си както себе си и повече от себе си. Защото когато трябва да разрежат некво ядене, тя ще взде на детето по-хубавото, по-доброто. Е така иска Господ да бъдем. Както майките към децата, така ние да бъдем към Неговите деца. Към Неговите деца. Но ние не сме така. Ние сме груби, караме се, налагаме се, искаме да бъде нашето. И проблема на много хора е от това, че на нас, на всички, е, че искаме да бъде нашата воля и че имаме своя воля. И тая своя воля е най-големия ни враг. Това е най-големия ни враг. Ние говориме Отче наш и казваме да бъде волята ти. Обаче никога не се съобразяваме с неговата воля, а се съобразяваме с нашата воля, нашата воля. И аз ви казвам, хората, които не получават изцеление, ние отиваме и говорим. Смири се, повярвай, съгласи се с Божията воля. Те обаче имат своя воля и казват, това не е така, това ще бъде така. Е, това искам. И нема изцеление. Нема. А го говорим и всеки ден, Отче наш, може да се го повтараме всеки ден. Господи, да бъде волята ти. Да бъде, да бъде, четете житията на светиите. Аз сега прочетах там за някакъв Симеон Стълпник, който си е направил някаква кула, като стълп и горе живеел там, нали? И искал да се отдели от този свят, никой да не го докосва там. Обаче като дошъл там някой епископ ли какъв е и му казал, а той на никой не се е покорял там горе, седи си горе. Слезни от кулата и той веднага слиза. И го питат, защо слезна? Еми, да покажа, че съм смирен и послушен. Да покажа, че съм смирен и послушен. И сега аз ви обещах нещо, обаче пак не мога да го намеря, да видите какво се иска от нас християните. Защото ние се препираме и се караме и доказваме колко сме прави, като знаеме, той е стих, он е стих и чака и се караме. Не, не е така, иначе. Ако некой от нас се мисли за праведник, да видиме, да го изпитаме, да видиме наистина ли Бог го обича и ще го избави от ръцете на враговете му. Как да го изпитаме? Да го изпитаме с обиди, с мъки, за да узнаем смирението му и да видиме кротостта му. А тук пишете бележки.
Бог да ми даде смирение. Господ да ме благослови със смирение. Ми смири се да. Защото ако не се смириш, виж какво ще стане. Господ ще те смири с обиди. С обиди ще те смири. За да види дали си смирен. И ти като подскочиш, като ти кажат една дума и ти подскочиш, Господ ще те приеме ли за смирена и за смирен? Ми нема да те приеме. Нема да те приеме. Аз съм ми казал този пример за Краси мой. Работник беше моята бригада. Абе, Краси, абе, християнин ли си? Не съм. Абе, толкова си кротък, не съм срещал толкова кротък човек като тебе. Какво? Коя е причината, бе? И други са ми задавали същия въпрос. Ние сме двама брата, на брат ми също му задават същия въпрос. И аз съм мислял по въпроса. И знаете ли коя е тайната? Аз не съм чул. Аз съм на 30 години. Не съм чул. Майка ми да е отговорила нещо дръпнато на баща ми. Не съм чул баща ми да укори майка. Не съм чул. И съм живял в такава атмосфера. Такава атмосфера. Защото го виждам, че когато го хулят, той си мълчи и се усмихва. Когато говорят лъжи против него, той пак се усмихва. Краси се усмихва. И той ми беше за мен пример. Аз да се взема пример от това момче, което не беше християнин, не беше вярващ. Може сега да е повярвал, аз вярвам, че Господ ще го привлече към себе си. И тогава, когато започнаха да ме хулят, когато дойде там един партийният секретар на монтажа и започна да говори против мене, ти ли бе, ти за къв се мисля, бе, професор, така, един куп хури. Аз започнах да си пея не красиви речи и молби. И той взема един боен чук, удари там по ламарината, и като побегна по пътеката и викаше, бесяваме твоите спокойствие! Разбрахте ли кой човек е смирен? Понеже условието за да бъдем и царени и благословени е послушани, смирени. Нема ли ги тия неща у нас? Ние сме фалшиви християни. Може да се кланаме по 20 пъти на ден, да се молим и часове, нема ли го послушанието и смирението? Бог не ни чува, не ни познава, не ни познава. Защо? Защото се противи, Той, Бог се противи на горделивите. И в нас има гордост, и в мен има. Има гордост във всеки един от нас. И като дойде някой ми се оплаква, скарал се с жена си, скарал се с баща си, и викам, е ти, какво мислиш, къде е причина, е как? Аз знам къде е причината. Кажи бе, брат, къде е причината? Ма как бе, брат Петре? Моята гордост е причината. И какво да правиш? Смири се, за да не се карат. Защото Бог ще ти смири. Като искаш, ще ти смири. И обърнете внимание, Бог казва в Божието Слово, в Йов. Бог говори веднъж. Бог говори два пъти, Бог говори три пъти, но човеците не обръщат внимание. Димитър Коричев говори, не слушате, аз ви говоря, не слушате. Друг там, Пламен Петров ви говори, не искате да го чуете. Илия Миланов ви говори, не го чувате. И тогава казва Божието Слово, Бог допуска. Бог допуска, не той я прави, а допуска човека да се разболее и да стигне до гроба и костите му да се показват и да вече да няма никаква надежда за него. Защо го допуска? За да отстрани от човека гордостта. Запомнете го това. За да отстрани от човека гордостта. И ако се намери ангел, ходатай един на хиляда, тогава ще кажа, освободи го от гроба.
освободи го от гроба, намерих откуп. И откупа е кръвта и жертвата на Господ Исус Христос. И сега ние, това е Стария Завет, Новия Завет имаме ходатай не на хиляда, а един ходатай на милиарди. И Той е Господ Исус Христос. И Той ходатайства за нас, когато повярваме и се смирим. И се смирим, Той ходатайства. Но ако парадираме и кажа, не, ние знаеме, ние можеме, ние едикво си, ние е множественото число на плътското аз. Това е ние. Ние баптистите, ние католиците, ние православните, ние методистите, това е аз. Азът, гордостта. Гордостта. Нали? Чухте ми сега. Да го изпитаме и по-надолу. Да го изпитаме с обиди и мъки, за да узнаем смирението и да видим крутостта. Това е. И те точно това направиха с нашия Господ Исус Христос. Какво направи? Оплюха го. Удраха го шамари. Познай кой те удари. Познай кой те удари. Мъчеха го. Мъчеха го. Осъдиха го на безчестна смърт. Защото по думите му имало кой да се грижи за него. Тъй умуваха, но се измамиха. Защото слобата им ги беше заслепила. И те не познаха тайните Божии. Те не познаха, че Той се мъчеше, за да спаси целия свят. Те не го разбраха, не го познаха. Ние обаче трябва да знаем защо апостол Павел и Той се смири до смърт. И то смърт кръсна. Той се смири, Божия Син. Сина на Бога, който може да каже, изпрати ми 20 легиона ангели да помета тая земя. Той имаше тая власт, той имаше тая сила като Божий Син, но се смири. А ние каква власт имаме? Каква сила имаме да се перчим и да се гордеем? Перчиви си, че ние имаме това, имаме това. Всичко е от Бога и всичко е за Бога и Той върши всичко във всички. Всичко във всички. И кръщение, и благословение, и мъдрости, и така нататък. Друг път ще говорим път за послушанието. И знаете какво е непослушанието. Равно на чародейство и на магиосничество. Днес как последната събота върте? Моля? Днес е последната събота от месеца. Ааа, днес е последна ли? Да. Добре, брат ви. И накрая за това, което даваме. Първо, как го даваме, за да ни видят ли? За да покажем, че даваме. Когато минава дискуса, някой върда и пуска 5 лева, 10, 20 и цялата църква вижда, че той пуска в диско. След това го направиха, мисля, там са в конгрешанката, с едни такива торби, та да не се вижда какво пускаш долу. Да не се вижда. Нали? Ако искаме да имаме съкровища на небето, това, което даваме, трябва да го даваме така, че никой освен Господ да не знае. Така казва Писанието. Лявата ръка да не знае какво дава дясно. Лявата ръка да не знае какво бъркаш, даваш, лявата ръка не знае. Дясната ни е попипала и знае.
но не знае точно. Даже добре е да даваш така, че да не се... А тази жена даде от това, което немаше всичкото си имане. Докато другите дават, дали и ние даваме от това, което ни е излишно. Един брат беше сънувал сън. Дошъл един сиромах и му казал, абе, може ми дадеш, нямам обувки, да ми дадеш едни обувки, вика, че сега ми е студено на краката, зимно време е вече, и той идал там обущарника, подарил му едни обувки, те били малко уръпани, скъсани, ама той ги запазил, мешта ги изпърли, си казал, ще ми дотреват, като ида на вилата да ги употребявам, и му подарил обувките. Човекът си отишъл, благодарил, благословил го, Бог да те благослови. И вечерта той се моли, коленичил, моли се и гледа пред него тия обувки. Погледнал нагоре и вижда Исус. Вика, брат Петре, кой е това? Еми, обул се Исус с твоите скъсани обувки. Това ли трябваше да му дадеш? Скъсаните обувки. Така че, когато даваме, да даваме нещо, което да е добро, да е здраво, да е иначе, какво правиме? Освобождаваме се от излишните работи. И за Давид, как така казва Господ, че той е негов син? Ние знаеме как, нали? Той е от Давидовото потомство, по плът е негов син. По дух е син Божий, но те не можаха да му отговорят. Така, понеже брат Христо ми напомни, че аз съм забравил, че днес е последната събота, вие може някой да каже свидетелство нещо, да благодари на Бога, да зададе въпрос, ако аз не мога да отговоря, брат Димитър ще отговори или някой от вас ще отговори. Имате думата по всички, първо по прочетеното слово, по това, което говориме, и други въпроси, които ви вълнуват, защото вие тук може да слушате, ние ви говориме, вие да не сте съгласни с нас и да си излезете вънка и да коментирате, вика, това не е така. Щом не е така, кажи го сега, кажи как е. Ние ще приемем и ще съгласиме, ако ти се аргументираш с Божието Слово и казваш, това ето тук пише, това е така, това не е така, както ти говориш, а е така. И ще съгласим с вас. Има ли въпроси? Брат Христо е първият, ама той чака последно. Не искам да прережам. А? Не искам никога да прережам, да търся ведение. А, никога да прережаш. Ами ето, нема кой. Брат Петре, ти с две така думи го каза, но моля те да го повторя, че аз не го разбрах добре. Господ Исус Христос тук задава един въпрос за Давидовия син. Да. Значи, той знае предварително, Бог всичко, когато отбари, той знае предварително. Тръгна сам, знае къде ще стигне и ме предупреждава, да не ходи. И тук той знае, че те няма отговор, там им го задава този въпрос. И ти каза така, че те не могат да отговорят, че той по път е Давидов син, а по дух е син Божий. Това ли е отговор? Това е, да. Достатъчно. Има един такъв друг въпрос, той е сега, моята не мога намеря, той е в посланието към евреите, където пише в една главите, началото на главите, сега не искам да го търся, да не го време, пише така, а ние, които сме заобиколени от облак от свидетели. Да кажеш малко за това облако свидетели, защото аз така си мисля, да не бъркам, нали така споделяме мнение, да. Така, ако нещо бъркам, да ме изобличат. Че това облак са и ангели, и дяволи, и всякакви такива духовни сили, и зависимост от нашето отношение към Господ Исус Христос,
сме подвластни на едните или пък под благословението на другите. Тоя облак е ангелите и човеците достигнали до съвършенство, ама сега чакай е бесаните, нека да виждам. И уния и душите на праведниците, които са достигнали съвършенство. Кои са тия души на праведниците? Апостолите, светиите, ама те не са тука, ама те не са тука, ама те не наблюдават. Това са облак от свидетели. Облак от свидетели, когато ние вършиме нещо, ангелите ни наблюдават, херовимите ни наблюдават, ама и дявола ни наблюдават. И той гледа какво ще направи. И той ще се зарадва, дали казах ви за тая. Един ангел, един видял, нали, един ангел и един дявол, че го следат. И той се преврал от нивата, един селянин, седнал на ялце и дявол казал на ангел. Еми, къв той християнин бе? Той не се помоли преди да се да яде. Направо започна да лапа. Ангелът казал, абе, той е много изморен за това ви. Той цел ден е урал и сега изморен човек. Наял се селянина, отместил се от масата и дявола го пита ангел. А сега изморен ли е като се не яде? Да каже благодаря ти Господи. Това вижда човека, че стават такива неща в духовния свят. Ние сме заобиколени с духовете на праведниците. Ние сме заобиколени с духовете на праведниците. Това е, брат Мишо. Ако имаш нещо, брат Димитре, кажи допълнително. Евреи 12 глава. Моля? Евреи 12 глава, първия си. Ама ти, Евреи 12 глава, след 11. Ай, 12. 11 не читеш. Тези, които са в 11 глава, са облака свидетели. Кое е 11 глава? Какво каза брат? Вяра в Исак, вяра Яков, вяра Йосиф, вяра в Исак. Тие всички сте и тези, които са след Христос устроява, те са облакът свидетели. Апостол Павел използва много случаи, които са свързани с атлетиката. И това е един от показателите, че това писание е писано от апостол Павел. Никой друг апостол не употребява случаи, които са свързани с атлетиката на човеците. Защото той е присъствал на тези олимпийски игри. И той превежда опита, който имат тези наблюдатели. Всичките светии са наблюдавали. Ние сме тук в този голям стадион. Ние тичаме, ние се борим с грехът, ние устояваме си. Това ни наблюдава. Всичките свети, които са преминали, всичките вярващи, които са описали тук, и чрез нас става явно какво е църквата. Това е което апостол Павел казва. Че чрез църквата целият свят, невидим и видим и ангели става известно какво е църквата, която Христос е придобил. Това е свидетелството на вярващите. Чрез нас целият свят, видим и невидим, разбира какво Христос е извършил за спасението на човечеството и то става явно чрез християните. А това, което ние оставаме във вярата, се бива наблюдавано. Тези герои на вярата, тези светии, които са удържали истина, те ни наблюдават. Как ние действаме? Те ни наблюдават. Така че
И видими и святи, и невидими става свидетел за това, което Бог върши чрез църквата си в този свят. А ние сме тая църква. И всеки не наблюдава. А под небесната? Ами всичко. И под небесната? Разбира се, всичко става явно. Христос казва, че става открито всичко. Че всички не наблюдават. Ама... И дявола не наблюдава. Света не наблюдава. Хората не наблюдава. И той не наблюдава. И не само не наблюдава, ами той ни клевет. И ни преши. И това работа. Той ни това. Така че това е. Целият свят видим един стадион. И той е изпълнен с свидетели, които наблюдават тези какво вършат на стадиона. Ние сме там на стадиона и се състезаваме. Ние устояваме врата, борим сме с грехът и трябва да знаем какво. Светът те мрази. Сатана иска да те унищожи, защото той умре убиец. А Христос не остава тук да свидетелства за това, което той е направил. Ето е битката, която се върши. И целият невидим и видим се наблюдава какво правим. Битка за Божието царство. Битка, бе ти оставя. Ти си, вижте какво, християнин е войник, който остава в битката за спечелване на души. И какво казва словото? Кой е мъдър? Кой е мъдър? Мъдър бяга от злото. Мъдър придобива души за Бога. Това е мъдър. Апостол Павел казва, ние сме свидетели и какви посланници на Бога и Отца. И има такава секта да я наречем, свидетели на Яхова. Те казват, че те са свидетели. И те са свидетели. Но искам да ви кажа нещо друго, че нас ни наблюдават невярващи. Вие си мислите, че не сте незабележими. Като работех там, ме ядоса там една караниска и аз се развиках. И нали, като се кача горе, викам, че те първо открадат. И като седнахме на обед, моите колеги ми казват, Петре, това аз мога да го кажа, но ти не можеш. Ти не трябва да го кажеш. Ти си християнин. Един християнин не може да заплашва кралиската, че ще я хвърли от крана. Аз мога да го кажа. Ти не можеш да го кажеш. Вие разбирате ли, че невярващите ни наблюдават? И ние казва, аз съм християнин. Нали? Гледал съм такива карикатури. Нали? Някой запада цигарата, напил се, нали? И ходи по улицата пиян и казва, аз съм християнин. И хората викат, гледай. Гледайте го. Еди върши нещо друго. Еди го хванат в някакви далавери. Християни. Което не трябва да бъде. Сега. Хората ни наблюдават. Ще кажа нещо, което Ирландия, цяла Ирландия наблюдава министър-председателя на Ирландия. Как живее? Той твърди, че е християнин. А цяла Ирландия знае, че той е хомосексуалист. Е къв християнин? Цяла Ирландия знае, че министър-председателя е хомосексуалист. Къв християнин? И когато се е отишъл папата там, да говори с него, папата казал, срам ме да кажа това, което народа говори за вас. Срам ме да го кажа. Папата го е срам да го кажа. Ама народа ни наблюдава, хората ни наблюдава. А, остави го, той е християнин. Петре, ела тук да пием по една гроздо. Другите колеги казват, не го закачай. Петър не пие.
или нещо друго. Над една цигара. Над една цигара да запалиш. Другите колеги не му дават цигара, той е християнин, не пуши. Те знаят какво може да направи. Обаче, за съжаление, понякога ние не знаем какво трябва да прави. Ние не знаем. И така, всички ние, християните, сме посланници на небето, запомнете го. Ние сме посланници на Христовото царство, което се намира на небето. То не е тук на земята. Ние се молиме да дойде Твоето царство. Да дойде, но още не е дошло. Тук е царството на лукавия. И ние сме посланници в това царство на лукавия. И не се очудвайте, че хората ще ви клеветат, ще говорят лъжи против вас. За съжаление, такива лъжи чуваме и от християни, нали, срещу нас. Но трябва да се смиряваме. Бог изпитва нашето смирение. Когато говорят за нас, че ние сме фалшиви, че ние сме лъжливи, че ние сме секти, че ние сме номинални християни, че ние сме не знам какви, обратни и не знам какви. Такива сме. Такива сме, смиряваме се и в съдния ден изведнъж всичко ще светне и ще се види кой какъв. Тогава ще се види. Тогава ще видим кой, как е свидетелство. Но запомнете, помнете, че ние сме посланници на Христовото небесно царство тук на земята. Всеки християнин по-отделно е посланник. И сигурно се чували, че българският посланник отишъл на един прием в Париж и те му служили там яденето, той вземал хляба и си го надробил си го по парата и за това надробване на хляба са го отзвали от Париж. Ти трябва да знаеш, че си посланник, ти представяш България. Ще се похваля малко. Молихме си за едно момиче, Зара се казваше, алжирка, която беше с бюргер на краката и предстоеше да й отрежат краката. И след молитвата, тя дойде в апартамента и почнава в коридора да скача. Коридора и да говори, но тя говори на арабски и ние нищо не разбираме. И Пламен се обади да дойде един арабин, който знае френски, Пламен знае малко френски, да превежда. И тя казва, днеска трябваше да ви отрежат краката. Вие се молихте за мен, отидах на операцията, опипаха ви краката и лекарите казаха, артериите пулсират, вените работят, отлага се операция. Отлага се операция. И тя отива в Евангелската църква и казва, двама българи се молиха за мен и ето аз съм здрава, краката ми са здрави. И Зара го казва, а пастира казва, няма да рекламирате българите. Ние ги знаем какво представляват българите. 80 души българи дойдоха в Лион, половината са в затвора. Това са българите. Крадат. Ама дали са българи? Обаче пастира замина за Италия. И тогава сестра Йорданка, тя ни превеждаше по църквите, казва, тъщата на пастира е болна от рак на белия дроб. Да отидеме да се помолим и за нея. И викам, добре, отивам. Отидахме да се помолиме. Молихме се. Не съм виждал така одухотворено и така светещо лице на земен човек. Лицето й светеше като на ангел. А тя умираше. А мъжа й плачеше до нея. Тя беше лекарка и той лекар. И той плаче, той знае, че нема и царение. А тя се обърна към него и казва, вижте го. Аз отидам при Исус, а той гледа го плаче. Нали цял живот чакаме да отидеме там, бе.
Какво се разреба? С две такива беше маркучи тук в носа и една бутилка. Ние се молихме за Андре, се казваше, направихме отричане по верния договор. И тя повярва на думите, които съм чул от небето. Оня, който от сърце приеме този мирен договор, ще бъде изцелен от каквато и да е болест и рака. От сърце. Но който го приеме формално или го отвърли, няма да бъде изцелен, който и да се моли за него. Защото е чул и го отвърли. И тя го прие от сърце. И го прие и каза, всичко това е според Божието Слово. Истина. Приемам. На следващото събрание аз се качих на авона и като погледнах на първия ред там, от лявата ми страна, седеше Андре. Какво стана? Болестта е стопирана и изцелена съм. Изцелена съм. И тогава пастира се завърна от Италия и вече ние ходихме по други църкви и дойде Косио, той е от Силистра с жена си, той ходеше в тая църква. Дойде и казва, днеска пастира говори и каза, съжалявам за думите, които казах за българите. Взимам си думите назад. Трима българи сега възстановиха авторитета на България в Лион. Тия трима българи са Плавен, Панталей и Моя Мил. Той разбра, че ние сме християни и не сме крадци да отидем в затвора. Обаче другите посланници на България са урезилили България. Са я урезилили там. Краднали са по най-хитър начин и се хвалят с това. Отива една жена в бижутерски магазин, свали ми това, свали ми това, свали ми онова и няма да купувам и си излиза. И тази жена казва, чакай бе, аз ти дадох тук един златен, къде е? Нема бе, ето, нема. Арестуват я, карват я, събличат я гола, слагат я на рентгена, няма го. Няма го. И се смеят българи. А тя го залепила с дъвката и го залепила там до касата отдолу. А мъжа и знае номера. Той минава след това, плаща си нещо, взима го и се излиза навън. И се крекат и се смеят. Ето, тия наши сънародници са сринали авторитета на България в Лион. Е такива. Е, може ли това да го прави християни? Може ли? Не може. Не може да краде, бе. Не може. Добре, има ли въпроси? Други? Освен, няма. Ами бележките ще се молим. Миналия път брат Петър изгони от мен лош дух и той излезна. Слава на Бога! Сега моля Бог да ми помогне да запазя освобождението си. Бог да те благослови, братко или сестро. Аз знам за какви духове ставаше дум. Господи Исусе Христе, Сине Божий, смили се за мене, Господи. Моля те, прости всичките ми грехове и разруши всичките проклятия в живота ми. Откакто се помня до този момент, изтъмни нуждите ми. Здравословни за изцеление, семейни, за спасение и във всички останали области на живота ми на тази грешна земя. Благодаря ти, Господи, алилуя! Слава на името ти, алилуя! Благословено името ти, Господи, на сили! Сега, винаги и вовеки, амин, брат Христо. Брат Христо, тая бележка и тия нужди ги даваш години наред. Тая жена дойде за първ път и Бог я освободи.
Знаеш ли защо? Защото тя сама е там и си изповяда греховете тук на окото. Разбрали? Разбрали защо стана? И не, не си само ти. Тук има маса хора, които пишат с години тия бележки. Ами покайте се, бе, изповядайте греховете си. Ама нашата църква не ги изповяда. Ама вашата църква нещо извън Божието Слово ли? Апостол Яков каза, изповядвайте греховете си един на друг и молете се един за друг, за да оздравеете. Това е истината. И ето тая душичка дойде и изповяда си греховете и Бог я освободи. Ние тук седаме по 50 пъти и ви моля, моля ви, защото брат Димитър едва стои. Той е 90 ли си? И една. Колко? 93 година. 93. А, аз съм на 84. Още два месеца ми трябва да ги навърша. И сега ние се молиме за всеки по-отделно тук. И след това се нареждате тук. Защото аз казвам на някой, който е дошъл от банка. Ето тия хора са дошли от банка. Тая сестра е от Русия е дошла. И ние се молиме тук за тях. И те трябва да седат. Обаче вие останайте, айде пак се наредите. Ма не можем и ние сме се молили един път за вас, по отдел. И след това седате отново. Какво означава? Ами вие се подигравате с първата молитва. Но вие се подигравате с първата молитва. Вие не я вярвате. Ние сме се молили и казваме, Панчо, благослови го и цели го. И той сяда отново и вика, еми да се помолите за мен. И нали се молихме преди 5 минути. И това е масово, бе. И тук и оттатък. Мислите си, че сега трябва, брат Петър има някаква енергия, нали? Това е лъжа. И той ще се докосне това и тази енергия ще ви цари. И това не е верно. И слушах он един по благовестие. Благовестие. Един преподавател от Богословския. Голяма част от българите се надяват да бъдат изцерени чрез някакви енергии. И ходят, вика, и въртат по това. Иконите и събират праха и очакват, че някакви енергии ще ги изцерят. Ма няма никакви енергии, ви има Бог, има Святи Дух. И ти може да си навърх планината и цари ме Господи, той ще и цари. Не търсете енергия. Другите енергии, че ако сложи патрахила върху тебе, там енергията ще мине и ще и цари. Или като сложиш ръката свещеника, ще ти и цари. Наистина така е наредено, да се полагат ръце. Ама човека и свещеника, и владиката, и патриарха, и пастира не и царява. И царява Святия Божий Дух. Вярвайте го това, и тогава ще бъдете и царени. Иначе, какво става? Въртиме се в омагьосан кръг. И затова, брат Христо, намери си изповедник, иди изповядай греховете си, кажи това, греша това, там съм се спънал. И тогава нещата ще станат. А тая бележка, тя е на всяко събрание тук и долу. И нищо не се получава. И защо? Сега, бележки оставете за хора, които ги няма тук. Акото искате, дигаш си ръката. Господ вижда всички ръце. Дигаш си ръката и се молим за това. Тия бележки да се помолиме за мене. Да. Нема нужда да се молиме за тебе. Е, ти си тука. И ти бележки. Сестра Розалия, да се молим. Ама нейната дъщеря нема тук. И такава бележка, да, молим. Или някоя друга сестра, внука ми, внучката, неговите дъщери. Едната пуши, другата пие. Ще се молим и за тях. Ама вие сте тука и си пишете бележки за вас. И ние четеме тук, половин час губиме,
време е да, да четем тие бележки. Така, добре, Бог да благослови тая сестра. Да се молим за Доротея. Престои операция да мине благополучно и да спре да пуши. Да се молим и за Красимира. Да спре цигарите и алкохола. Бог да благослови семейството. И ето ги, това са същите, за които ви казах. Може за децата, за внуците, да, давайте. Моля те, Боже, спаси сина ми, ангел, за вечен живот. Дай му покаяние, моля те, помени го. Амин. Има условие. Ангел треба да повярва и да се кръсти. Ако ангел не е кръстен, не знам кой е дал бележ, а ако ангел не е кръстен... Кръстен. Моля? Кръстен е и в православна, и в... Добре, кръстен. Добре, се молим. Само казвам, защото давате бележки за хора, които не са кръстени, те са, не са в Божието семейство. Когато говори за изцеленията, апостол Яков казва: болен ли е някой от вас? От християни. И казва: болен ли е някой от антихристите? Молете се и Бог ще го спаси. Няма как да стане. Таня е възрастна болна жена и не може вече да се грижи за себе си. Сина й е пастор в Америка. Моля Бог да му каже да се погрижи за майка си. Как да му кажа? Създание Димо Василков. Моля? Създание Димо Василков. Какво? Ма така пише, бе, сестре. Моля Бог да му каже да се погрижи за майка си. Как Бог ще му каже? За Таня Димова става въпрос. Тя се буши. Ами, сега тука ли? Не е тука. Миналия, по-миналия път. А, за Таня Димова. Да, да. Ема тя да му се обади на Боби. Еми, търсиме начин, ама не може да се свържеме с него. Бог да му каже. Да се поинтересува от майка си. Другия син. Някой трябва да... Вижте сега. Ще се молиме за Боби Беловарски. Нали? Голем евангелизатор, пастор в Америка, майка му умира и той не се интересува от майка. Ами, може ли? Ми ще се обаждаш, бе, Боби. Аз вярвам, че той може да ни, да ни гледа в Америка. В онзи ден се обади на момче от Америка. Майка ти е на смъртно легло. Ще зарежеш, ще оставиш там заместник, дякони, ще дойдеш да видиш майка си. Нали? Какво е това? Ще се молиме Господ да го докосне. Милост за сестра Таня. За Емилия да й даде Бог покаяние и да я излекува болестта й, болките й, да спрат за Божия слава. Амин. За Емилия. Има още Емилия. Той е записал тази бележка, да Бог да му каже кой е дал тази бележка. Кой е дал бележката, Бог да, да чете штуката, Бог да каже да оди в Америка. На сина? Да, но кой би дал тази бележка? Еми тук е една сестра. Еми тази, тази бележка не може да пише на сина. Тя знае. Адреса знаеш ли на Боби? Не. Не знаеш. А майка му не знае ли адреса? Не. И тя не знае. Абе, какъв е това пастир, бе? Нека ме чуе той. Той правеше запис, с мене правеше един филм. Филма се казва Къде са деветима. И аз му говоря и той ме записва. И по едно време ми каза: а, Петре, ще кажеш това, това и това. Аз викам, това няма да го кажа. Това си го кажи ти и се запиши, че го казваш ти. Аз това няма да го кажа. Ама чакай да се... Няма какво да се разбирам. Ти искаш да използваш устата ми,
за да си прокараш твоята доктрина. Няма да стане Бог. И той се разсърди и до там. И до там бе. И замина за Америка, Бог да го благослови. И сега там е пастир човек. Еми добре, Господ да го докосне, да го стресне, да го събуди. Майка му умира, болна, тежко болна. Той, кой знае какво проповядва и какво говори там. Но за съжаление, ето, а защо? Ето, сестра ми, ето тук, тя имаше дъщеря в Южна Африка. Ми обаждаха се от време на време по телефона. Нали? Други има синове, дъщери в Германия. Те се обаждат, има скайп, има телефон. Какво като е Америка? Има интернет. Но се молиме, защо го прави това? Дали е недоволен нещо от майка си? Е, ние пеяхме тая песен, нали? Каква беше там? Името ми там ли? Не, не. А, не. Дето... Кажи му, че съм твой. Създаваше грижи. Да. Че той се беше отклонил, но тя се моли и го люби. Да се помолим за Аделин. Бог да го освободи от дяволите и бесовете, които го атакуват. Обсебене от страх и тревожност. Амин. Аделин беше получил инсулт или инфаркт? Инфаркт. Инфаркт. И Бог го изцери, го върна. Обаче са го нападнали сега някакви страхове. Ще се молиме за защита. За защита. Нали, аз се молих. Така ми се каза тая сутрин. Ние тук седи един мъж, който е изкривен, така се е изкривил и си спрат девита, ще се молим за него. Имам знанието, че този човек е от Канада и е много болен. Гръбнака, ставите, костите, гръдния кош и сърцето. И тогава както си стоиме тук, това беше сутринта, точно 6, чух властен глас над нас. Сега Панчо имаше видение, че тук над нас стои в голям ръст Исус в бела одежда. Вече се разхожда из салона. И се разхожда из салон. И този глас каза: огън ще изгори магиосниците. Огън ще изгори магиосниците. И се събудих. И погледнах на точно 6 стрелки. Сутрита тая. Те магиосници, не знам, може самия той човек да е магиосник и затова е на това дередже. Но може да е докаран до това дередже от магиосници. Ние ще се молим, аз не го знам кой къв е, човек от Канада. Но щом Господ иска да се молим и ни показва, че с него се молиме за него, той е човек в Канада, който е магиосен, Господ да го защити от магиосниците, а магиосните ще ги изтреби. Това е. Огън ще ги изгори. И затова го казвам да внимават тия, които се занимават с магии. Възможно и срещу Неделин нещо да правят. Срещу Неделин да правят нещо, защото са разбрали, той е вярващ, зетиве вярващи, дъщери вярващи, но ако той не е облечен в власт, в сила, ето, отваря вратички и лукавите духове пристигат. Отварят вратички. Тук ми се изповядаха няколко мъже, че имат проблеми. Нощно време не могат да спа и сънуват разни сексуални извращения, обаче си признаха, че са гледали порнография по телевизията. Това не е случайно, това са бесове, разберете, това не са картини. Това са бесове, които идват и ще тормозат и нощно време, и ден, точно когато колеричиш, те ще дойдат върху главата ти в мисли и да не можеш да се молиш. Не си играйте с огън. Отваряте врати.
Такава врата е да отидеш на гледачка. Такава врата е да слушаш некоя астролог. Такава врата е да отвориш Библията на Петър Дъмо и да му четиш там, да му четеш лъжите. И после ще имаш проблем. Абе, четете си Божието Слово, бе. Колко пъти говориме. Брат Димитър на всеко събрание каза, абе, четете си Божието Слово, не ги четете тия лъжи. И оттам идват проблеми. Не знам, Неделин, дали чете такива работа или причината е някаква друга. Но трябва да се облече във власт. Да се молите, Димчо, вие сте цяла църква там. Зечовете, дъщерите, всички за Неделин. И ние ще се молим за Неделин, защото аз знам, че той е добра душичка. Нали? На мен ми праща разни орехи, ябълки, каквото той намери на мен, веднага направи Петър Лев. И аз се моля лично за него. И вярвате, че Господ ще го защити. Ще го защити. Това са духове, това е страх, дух на страх. Моля ви да се помолиме за внука ми Петър за работа и подходяща съпруга. Със силна вяра. Амин. Благодаря, сестра в Господа. Миналия път се молихме за съпруги и се каза, не знам, от някой от братята, ами и те да си търсят съпруга. Ние се молим, ама те да ги потърсят. Не да седат тук в църквата и да чакат Господа им да доведе. Ама тук има мъже и жени едини. И жени търсят съпруги, и мъже търсят. И не се, не си говорят. И се ли пишете? Не се един за друг. Не те знаеш. Да потърсят бе, не само тук. Не те знаеш. Да седнат да поговорят. Боримира, тук ли? Боримира. Нали искала тя да се ожени, майки казала. В град София има над 500 000 мъже. И ти не мога да си намериш мъж да се ожени. 500 000 мъже. Сега има 1 милион мъже. Има 1 милион жени. Той да си потърси, ама да внимава, да внимава какво взима. Защото ако вземе невярващ човек, ще си съсипе живота. Но и да се моли, защото може да се представя некоя другарка за християнка, за сестра, а в действителност да не е сестра. Ние сме свидетели на тия хора, как закъсаха, съсипаха си живота. После пъшкат цял живот. Господи Исусе Христе, предавам в ръцете си внук ми Илийчо и внучката Светла и целия ми дом, синовете Димитър и Веселин, синовете снахите Даниела и Карамфилка и Милена, Милка, брат ми Емануел, жена му Трендапилка и целият ми род. Благословен Господ, моят Бог, сестра в Господа. Амин. Предава дома си в ръцете на Господ. Има ли други нужди? На кой? На Мария. Мария. Мария или на Мария? Нашата Мария не е на Христо жената. Мария. Мария. Да. Ще правят операция, много е спешно, много е... Много е сериозен проблем. Много, защото тя вече не вижда никъде. О, мило. Много е... Абе, аз вчера бях се сетил за нея. Тя на това се надявам. Значи... Кажи, брат. Малко по-сирно. Е, седи там на стола. Това налидвам за втори път, така. Идва за втори път тук. Да, за втори пети път идвам. Така, нали, бях тук настанен в този приют.
Захар не ми е красна поляна, вьетнамските общежития. Нали знаете, че има такъв приют за бездомни хора, така. Преди месец, този месец скоро, този месец получих заповед. Какво е това? Това не е тялото решение, това е тялото решение, така. И... получих настанително заповед от община Велики Преслав, така. И сега иска да ме настанят в село Веселиново. Това е община Смядово, област Шуменски, така. Шуми. И се обръщам, ние първо от Господ искам. Не мога да стигна до ти, нали, изгониха му дома вече. Не живея в този период и съм на улицата в момента. Нямам къде да спа. И няма как да отида до това село Веселиново, община Смядово. Те ми се обадиха, получих заповед. Заповед получих за настаняване в село Веселиново. И за ти, братя, ако може цялата следва да се помолите, нямаме една стотинка, не мога да отида до това село Веселиново за настаняване. И дори съм си направил документи, изследване, който аз трябва и ги сисках от там, нека ги изследванията и телка ми. Тел. Нямаме една стотинка, братя, сте няма как да стигнем до това село Веселиново. Далече, това е чак между Шумен. Трябва да отида в Централна гара, там трябва да хвана през нощта влак. Аби... ако може, нали, да помогнете... Може, да ще събереме малко пари. За това си обясни. Обаче, трябва да го закараме до гарата. Нали, ти веднага трябва да заминеш. Веднага трябва да заминеш, нали? Моля? Веднага трябва да заминеш, да закараме на гарата. Малка ме е чан до вечера, 22 часа и 30 минути, който забарна. През Горна Оряховица, аз в Шумен слизам, на ЖП гарата сутринта съм. Да. В 5 без 5 някъде сутринта и оттам имам за Веселинов автобус в 7 часа. 20 часа, 8 часа. Ти си на улицата. В 7 часа те караме на гарата. Да, купуваме да. Ти билет за Шумен. Да, и оттам. И ти даваме известна сума. Купуваме ти билет. И брат, да му благодарим на Бога, е там, не го знам как се казва с очилата брата. И дори той ми помогне, нашата той дори ми даде баница. Е, в лика баница ми даде. Нека Бог да ми благослови, брати си. Не ни се сърди, че постъпваме така. Добре. Защото идват при нас хора и казват, ще пътувам за Варна. И аз му казвам, добре, отиваме да ти вземем билет. Ама не, не, аз други ден ще пътувам. А той сега ще пътува. Така че... Ама вярвам ти, бе, не си само ти. Идва тук, аз ти казвам, че не ни се сърди, че ще ти купим билет. Да. Това не се сърди. Да. Защото знаете какво става. Нали знаете с Божидар Костов? Пояде 6000 и нещо пари на това. И после сега Жоро го пита, какво стана с доктора? И той бега. А и доктора е с тех. И доктора, и на мене Господ ми каза, на тия, които на Сточна гара искат пари, няма да им даваш пари. А те идват и казват, ние сме от затвора и сме се покаяли и сме християни. Е, като сте се покаяли, що не седате в църквата, стоите от вас. А ето човека седи в църквата. И трябва да му помогне и ви моля, който може, ето, бедната вдовица. Тя бедната вдовица ще му даде. Той има нужда. Но така да събираме пари не може, защото Господ е за това. На вашето събрание никакви дискусии, никакви десятки. Който има на сърце да му даде, ама така, че лявата ръка да не види какво дава дясно. Добре. Други? А, Цецка да ги срещи. Да се помолим за Николай. В понеделник в ИСУ ще му правят гастроскопия и да. Снимка на белите трубове. Амин. Господа... да даде Господ пълно Амин. Победа. А как се казва? Наталия. Да. Наталия. Добре. Се молим за сестра Наталия, но е добре. Да седете отпред. Правете ми. Ето ме, вас напред, така не те виждам. Кой? Сестра знава да дига ръка. Някой дига ръка, не се вижда. Излез. А, на Пепи и на Фру. Тя има сестра, вярваща. Съпруга има четовец. Тук
Трябва да му правят спешна операция. Прощавайте, не те чуваме. Лапа, виж по-близо. Трябва да му правят спешна операция на единия край, да открили само запушване на... на вените. Да. Тук струва много скъпо и лекарът е казал, предпочитам да отидат в Македония. Утре ще пътуват и тя моли да се помолиме за тях, за пътуването, нали, да отидат там в болница, да го настанят и Бог да бъде милостив операцията, която ще извършат в Македония. А това за кой е? Моля? За кого е? Това е за съднуване на една наша сестра, моя. Как се казвате? Той се казва Йовица. Добре. Предстои му операция. Да. Господи, се помоли да бъде милостив, всичко да бъде благополучно. Амин. Добре, други, има ли? А, Елия. Да, да се помолим за Михаил, на Десислава. Михаил. Че е малко пала. За Теодор с детската градина нещо разболява се, почна да се изпуска. Абе, тия детски градини, тия детски градини, нали, някой казва, че тия леничките нарочно им отварят прозорци да се изболеят, да нема деца и да им върви заплата. Дано да не е така. Дано да не е. Ама те едни от други там, това каше, това киха и... Сега не знам дали тия детски градини е най-правилното, защото нашата баба имала 9 деца, а прабаба ми 12. И в Долно Камарци не е имало детска градина. Как тая баба Ана ги е отгледала тия и всичките левети, мъже и жени по 2 метра? Как ги е отгледала без детска градина? 9. Прадеда ми 12. Другата ми баба, на майка ми, те 7. И на село не е имало детски градини. Как са ги гледали тия хора? Не са ходили на работа. На село? Да, не са ходили на работа. Сутрин от 5 часа отива на... Е, тя не ходи, ама. Едни други си помагат. Едни други са си помагали. И така, ще се молим за Теодор да го блокира Господ, да го защити от тия микроби, вируси и така нататък. А за Михаил, наследствено обремененост има, явно има нещо натоварване там. Нали, кръстено е детето, Михаил обаче има някаква причина. Обаче има и такава причина, че някои деца са по-палави. И са по-палави. Аз съм слушал от брат Димитър, че тук в Конгрешанската църква щел да дойде някой много важен гост, мисля, че беше от Германия. И там неделните учителки им казала да не ме изложите тук, ще стоите мирно. Идва един и той идва, гледайте, всички са хвали там по столовете и той беше казал, на тия деца са болни, нали? А къде са здрави? Къде са здравите деца? Не може децата да ги вържиш там на стол. Те ще търчат, ще играят, така и с Михаил. Значи, щом тича и лудува, той е здрав. Ако е болен, тогава седи на един стол и ще мирува. Но се молим, ако има някакво натоварване, Господ да го освободи. Друг, има ли? Кажи. Краката ли? Да се помолим Бог да ми даде работа. Работа? Работа, да. Добре, ще се молим. Друг? Има ли? Няма. Да се изправи. Слава да бъде на името ти, Господи. Благодарим ти, че имаме тая възможност. Ние, грешните човеци, които си ни купил, с много скъпа цена, със своята собствена кръв, да идваме при Теб, да предлагаме нашите нужди. Молиме Те, Господи, погледни милостиво към нашите немощни молитви и изпълни със сила от Святия Дух, с действието на Божия Дух,
върху тия души, които ще бъдат представени тук на това място. Ето това семейство. Тая сестра предава целия си дом. Имената са записани тук и ти ги знаеш в твоите ръце. И те молим да ги носиш, да ги пазиш, да им помагаш. Господи, да бъдеш с тях навсекъде. Да, Господи. Молим те за Петър, за работа. Промисли за работа и за други хора, които ето и тази сестра се обади там отзад за работа. Бехида, Бехиде или Бехида, ти знаеш, промисли за подходяща работа за тая душичка. Господи, ние те молим за този брат, който е на улицата, ти да промислиш, той ще пътува за село Веселиново, там има такъв дом. И ние те молим да го придържаваш, да му изпратиш добри спътници, да го приемат там хората с любов. Бъди милостив към него и те молим да го разбържиш и да го разчупиш от тия болести, които са го сковали, за да хвърли патериците и да се радва на добро здраве. Молим те за нуждите на брат Христо. Ето аз ги прочетах, те са много нужди. Но ти можеш от всичките да го освободиш и да разрешиш проблемите. Господи, ние те молиме за брат Неделин. Преди години той получи инфаркт и ти го върна в живота здрав, да може да си кара и колата, да си кара и велосипеда. Но сега има проблеми, нападнате от някакви духове, бесове, които го плашат и го тероризират. Ние те молиме да го освободиш, да го развържеш. Молиме ти, Душе Святи, в името на Исус те молиме. Посети брат Неделин. Изпълни го със силата си от темето на главата му, на пръстите, на краката му. И всички болесни, зли, нечисти духове на страх, в името на Отца, Сина и Светия Дух ви заповядвам. Да напуснете моя брат Неделин, нямате власт и дел над него. Освободете го и отивайте там, където Бог ви определил място. Не се връщайте и не го увреждайте. Заменяме ви с дух на мир, на любов, на себевладение, на спокойствие, на кротост и смирение. Молиме те за Доротея и за Красимира, ти ги познаваш, Господи, много молитви са принесени за тях. Молиме те да ги освободиш, да направиш цигарите, да се погносят от цигарите. Красимира да се погноси от алкохола. Господи, помилвай ги. И цялото им семейство благослови и пази от всяко зло. Господи, на Доротеи предстои операция. Молиме ти тази операция да бъде сполучлива и да няма никакво усложнение. Молиме ти за брат Николай. Предстои му там някакво изследване. Нека това изследване да покаже истината, да се засочи правилното лечение и киселите от стомаха да изчезнат и той да бъде съвършенно изцерен. Молиме те да дадеш, Господи, на Емилия покаяние, като я привлечеш към себе си. Смили се за нея и цери и освободи от болестта. Бъди милостив към Емилия. Молиме те за сестра Таня, Господи, смили се за тази наша сестра. Тя ни е печатала книги, тя е печатала Духовна пълнота, може би и други книги. И ние сме много благодарни и те молиме, Господи, да чуеш сега молитвите ни. На времето ти изцери от някакво заболяване и нейното свидетелство е записано в тия книги. И ние те молиме сега отново да я изцериш. Тъй като ти казваш, че това правиш един, два пъти и три пъти с човека. Ето и цери втори път, Господи, и смири се над нейния син Боби, който е в Америка,
Ти си Бог отблизо и Бог отдалече. Всички сънища и видения са в Твоите ръце, всички обстоятелства са в Твоите ръце. Моля Те, направи така, че Той да разбере, че майка му се намира в тежко състояние и да дойде и да се погрижи за майка си. Амин. Моля Те, Господи, за сестра Таня. Докосни я, Душе Святи, изцери я, освободи от страховете. Амин. И прости греховете. Господи, тя е човек и тя е съгрешавала. Кой не е съгрешавал? Твоето слово казва, че единствено Ти, Господи, си праведен, а всички останали сме съгрешавали и сме грешни. Така че каквото си стратаня Ти е съгрешила, бъди милостив, пораси я с Твоята кръв, очисти от всяка неправда. Господи, изцери тялото Й. Молиме Те за сина на тази сестра Ангел, привлечи го към себе си и подари му покаяние. Той е кръстен във вода, но Те молиме да го привлечеш и да го докоснеш, Господи, за да го благословиш съвършено. Благослови и тази сестра, която миналия път сме се молили за нея и тя е била изцерена и освободена. Амин. Моля Те за защита на тази сестра. Душе Святи, изпълни я с присъствието си и отбивай всяка лукава атака. Сега Те молиме, Господи, да видиш от глава на глава, от сърце на сърце и да изцеряваш всяка болка и всяка немощ. Моля Те, изцерявай щитовидни жлези, изцерявай главоболия, изцерявай очи. Моля Те за сестра Мария, на която и предстои операция на окото, да бъде сполучлива и да се възстанови зрението Й, Господи. Моля ми Те, изцерявай уши, отпушвай ушите ни и изцери моите уши. Господи, смили се за нас. Молим Те, изцерявай гърла, изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай далаци, изцерявай храносмилателна система, изцерявай отделителна система и бъбреци, изцерявай кожни заболявания, изцерявай кости, изцерявай стави, отстранявай артрити, изцерявай дископатии, коксартрози, изцерявай, Господи, слава да бъде името. Халилуя, слава Тебе, изцерявай, Господи, душите ни и телата ни, слава да бъде името Ти. Молиме Те за нашите родини по плът, които не са между нас и са по болничните легла, там където са, пази ги, помагай им. Изцерявай ги, благославяй ги, привличай ги към себе Ти. Молим Ти сега, Господи, за нашите сънародници по целия свят. Бъди с тях и пази ги от всяко зло. Пази ги от катастрофи. Пази ги от смърт и от разрушения. Пази ги от наводнения, от бедствия и катастрофи по пътищата, по въздуха и морето. Благослови ни сега, в нас и с нас остани, Души Святи. И сега всички заедно ще се помолим на Теб, Очи Святи и праведни, с молитвата, която Твоя единороден и възлюблен Син, Господ Исус Христос, ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, Който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата, во веки веков.
Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единороден, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен за Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нашето вечие и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Свети и Дева Мария и стана човек и бе радна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден Воскресение и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде за слава да се живи и мъртви и царството му ще има край и в Духа Света Господа живи в горящи който от Иска и Слоша когато се поклади и Господа на рабо Сега и Сина и който е говорил сред пророците една свята Вселенска и Апостолска църква и изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Останете така. Превеждай на нея, нали, аз те... Сега ще направя едно отричане. Всеки, който иска, нали, да участва в това отричане. Нали, ти и превеждаш. Аз се надявам, че разбира малко български. Да, разбира. Ще разберем. Том става въпрос за вярата. И след това се молим за Наталия. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при Теб! Идвам при Теб! Защото съм болен! Защото съм болен! Имам проблеми. Имам проблеми. И ти си Син Божи. И ти си Син Божи. На тебе се даде всяка власт на небето и земята. На тебе се даде всяка власт на небето и земята. И ти можеш да простиш греховете ми. И ти можеш да простиш греховете ми. И да изцериш тялото. И да изцериш тялото. Аз съжалявам. Аз съжалявам за всичко, което съгреших. За всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля и ти да им простиш. Моля и ти да им простиш. Аз обичам и почитам моите родители. Аз обичам и почитам моите родители. И родителите на моите родители. И родителите на моите родители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. От пороците им. От пороците им. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини. Унищожи проклятието. Унищожи проклятието. Защото е писано за теб. Защото е писано за теб. Че като дойде Син Божи. Че като дойде Син Божи. Ще унищожи. Ще унищожи.
Делата на дявола. Дойди, Господи Исусе Христе. Дойди, Господи Исусе Христе. И унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моя живот. В моя дух. В моята душа. И в моето тяло. И в моето тяло. Ако срещу мен са изговорени клетви. Ако срещу мен са изговорени клетви. Магиосничество. Магиосничество. Вълшебства. Вълшебства. И други сатанински дела. И други сатанински дела. Унищожи ги, Господи. Унищожи ги, Господи. Защото ти унищожаваш делата на дявола. Защото ти унищожаваш делата на дявола. И на неговите служители. И на неговите служители. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всичките им дела. И от всичките им дела. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. Има вечността. Има вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. И с твоите свети. И с твоите свети. И затова те приемам. И затова те приемам. Мой универсален освободител. Мой универсален освободител. Мой Господ и Спасител. Мой Господ и Спасител. И мой универсален лекар. И мой универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всяка демонична връзка. От всяка демонична връзка. От всяка лъжа на дявола. От всяка лъжа на дявола. Спаси душата ми. Спаси душата ми. Изцери телото ми. Изцери телото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, че ме приемаш. Благодаря ти, че ме приемаш. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме изцеряваш. Благодаря ти, че ме изцеряваш. Слава да бъде на името ти. Амин. Господи, молим те за тези дрехи. Ти знаеш, човеците, хората, където те ще отидат и ще бъдат поставени върху телата на болните. Ние с брат Димитър сме свидетели, как такава дреха беше донесена и занесена на Йордан в Якоруда, болен от рак на белия дроб. И този човек беше изцерен съвършено. Свидетели сме как една дреха беше занесена на Бонка, която беше в болница и предстоеше операция, защото бебето в утробата й беше мъртво. И тя постави тази дреха на коремната област и детето се роди живо и здраво. То се размърда и операцията беше освободена. Защото ти си отблизо и отдалече. Тия хора не бива да разчитат на ръцете ни, не бива да разчитат на енергии, не бива да разчитат на лъчи и други измами на окултистите, но хората, които приемат тези дрехи, да ги приемат с вяра, че те са осветени. Амин. От силата и действието на Святия Божий Дух. Освети тези дрехи. Да, Господи. Отготви хората, които ще ги приемат. Да, Господи. Да ги приемат с вяра. Алелуя. Да има резултат и те да бъдат изцерени. Амин. Амин.
сега постойте малко да се помолите за тази сестра. Сестра Наталия, вярваш ли, че Исус Христос е Син Божий? Това е създава и не. Разбираш ли какво ти? Да. Вярваш ли, че е роден от Дева Мария и Святия Дух? Вярваш ли, че Исус е умрял за моите и за твоите грехове? Вярваш ли, че е възкръснал? Вярваш ли, че Исус ще дойде втори път да съди живи и мъртви? Малко се храни, сърви. Честно? Вижте, иди в стария раз. Ти бъде второ решение. Вярва ли е Исус? Да. А? Да. Тя не разбра сега на това. А, тя не е разбрала. Защото една сестра, за която се молех, не беше болна от рак, и когато стана последния въпрос, тя се забави малко, каза после да, но аз чеки, че се усъми. И въпреки това Бог не се е от рак. Светанка от Герба. На основание на Твоята вяра, ние ще се молим за Твоето изцеление. Нека всички да се молим за тази сестра. Господи, при Тебе няма българин, няма руснак, няма украинец, няма китаец. Всички човеци са дело на Твоите ръце. Ето ние идваме с Твоята рабиня Наталия, както някога приятелите на парализирания човек дойдоха при Тебе и ти като видя вярата им каза, всичко прощават ти се греховете. Ние сега те молим, Исусе, да кажеш пред Твоя небесен Отец, Дъще, прощават ти се греховете. Да, Господи. Но ти не остави този човек само да му бъдат простени греховете. Ти му каза, вземи постелата си и иди от дома си. Затова ние те молим, Господи, Наталия, която е прекрачила прага на този молитвен дом, да си излезе от тук здрава. Молим ти да изцериш духа, да изцериш душата, да изцериш тялото. Господи, ако срещу нея си изговорени клетки, заклинания, магиотичество, о, зли човеци, разруши делата й и освободи Натали. Ако има наследствено обременено с родители, праводители до трета, четвърта рода, до десета рода, разруши наследственото обременено и покри всичко с Твоята кръв. Когато ти проля на Голгота на кръста за изцелението на Наталия, моля те, Душе Святи, мини от темето на главата й, с пръстите на краката и ръцете, изпълни със силата си душе и изцери всяка болест и всяка лекция. Изцери обмяната на веществата, изцери и премахни кожни заболявания, изцери и други заболявания, прегледай всички органи и системи на Твоя небесен скенер и изцери, Господи, слава да бъде живота Ти. В Твоите ръце предаваме Твоята рабиня на Царя. Амин. Значи една мишена и една стрела се забива в десетката. Матемето на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Исус Христос Тича. Амин. И какво мража си му да сте в Господ спазва всяко. Амин. Тук съм довел един човек от Германия, в много за него спина, то са много проблеми. Той е немец, сигурно. Да. Той е още много. И нека да го проявя. Много проблеми да се помогате за него. Ами добре, добре, ама той ще ми разбере. Аз ще му превеждам. А, ти ще му превеждам. Ето виждате сега, един човек е дошъл от Русия, а друг от Германия. Да се помолим и за него. Здравствуйте! Да, а има видение за сестра Наталия. И аз също. Значи за Наталия една препоръка ми се завърте. Нека от това се завърте. Сега. Това има видение. И това има видение. Или по-видение. Искаме да ви кажем нещо за петолъчките, сигурно не знаете. В древността е имало
от Вавилона, от Вавилон, един цар и врог, който е умрял, може да седне. Седне тук, Този човек е умрял. Неговата жена старицата е била магьосница и тя е лъжала народа, че нейни мъж отишъл на слънцето. И оттам са дошли пет лъча и се образувала една петолъчна звезда. И тая звезда е била употребявана от тази магьосница. Тя се е казвала Иштар. И тия разни групи, рок групи, употребяват това име и се може да Иштар. Тази петолъчка може да бъде червена, да бъде бяла, да бъде черна. На черната петолъчка я приемат сатанисти. И е възможно тоя съд тази сутрин да е да се отнася за вас или за този брат на Германия. Огън ще изтреби магиосно. Върху вас може да изговорим някаква магия. Нещо, някакво проклятие, някакво заклинание. Но ако имате дрехи с петолъчки, обувки с петолъчки и още нещо, обувки или дрехи с черепи, нали, сега е модерно, не знае, добър ли, или черепи на краката и на обувки. Сега ти правим заедно ми подари едни такива джапари. И отгоре на джапарите това знака на Антихриста. И това го пишат по обувки, по джапарки, по ризи. Това е масова атака на Антихриста. Огледайте дрехите си. Ако имате дома петолъчки, нали, махнете книги с петолъчки. Ако вие сте била вашите родители, ще бъде комунисти, пробирали да бъдат. Трябва да се откажете от този комунизъм. Защото комунизъма в Русия, може да знаете, че ние знаем, са разрушили 62 хиляди църкви. 62 хиляди църкви. Руснаците в Сибир, в Голак, не знам къде. И когато ние застанеме на страната на тая партия, ние се кланяме на тука на Христа. Когато си сложим тук една червена петолъчка, или бела, или черна, ние бехме в Русе и там се покая един сатанист. Той има тук две големи петолъчки и малки е тук, малки черни петолъчки. Но той си ги е това, как се казва, дете ги е. И е право по телата си и срещу. Татуировки, да. И той пита, какво да правя, как да ги махна, как да ги махна. А те са на степените. Най-големия сатанист в България трябва да има три петолъчки такива големи, едната на лявото, на тялото и на челото. И това е имитация на Света Богородица, тя има три звезди на равената и за челото за върховна власт. И все едно той има върховна власт. Тая петолъчка трябва да бъде изпърнена на Сумари. Дали? Виждам, да няма. И ще виждам, че кой е една. Освен това, може да имате и книги. Властото на партията или нещо друго. Сте една голяма петолъчка на сериаза, имаш ли или това? Казвайте му. Да, виждам брат Петре, тази птица Паун, само че той е правил пашката си да ветрил, така нали? Да. С много цвете. А значи тук ветрил да бъде вето. Сиво, да, сиво сега. Сиво, не е така пъстъл както е. Това вижда, Паун. Не знам, мисля, че това пашко тип мога е стрела. Това е стрела, значи в десятката, това е в десятката. Исус е роден от Явари и Святи, умрял за моите, възкръсна за моите прода, ще дойде това. Това трябва да се вярва, защото много християни, които ходят по църквите и като им кажат тия четири неща, да убедени.
ще дойде втори път да съди жив. Е, това малко не го вярва. Е, това като не вярва, тогава няма страх от Бога. Добре, не те обвинявам, че не го вярваш. И просто не ме разбрах. Ви казвам, че трябва тия неща. Това е десятка. Добре, да се помолим на брата. Как се казва брата? Худор. Рудор. Добре ли ти? Да. А, ти стали ли? Да. Yes. Да. Имате ли Библия? Да. Знаете ли нещо от Библия? Имате ли любим стих в Библия? Амин. Амин. Ако не е тайна, какво е заболяло? What is the request? The city is sickness. Какво е това? Какво е това? About cleaning from pictures that are not from the Bible. Чистане от тива картини на нападение, за които говорите. От нападение? Да. А той дали участвал в този лектив? Не. Литература, да идвате вкъща. Да. Не, не. Добре. Може да го нападете. Едно слово също ми беше казано от една жена, че дявол се опитва много да го отклоня на ръба по някакъв начин. Ама той мен се опитва, и теб се опитва. Той бе само мен. Да, но че е доста голям. Да. Текстът беше, че е голям доста голям. А твой усеща ли се къде? Коя област? Нещо? Цигари, алкохол, наркотици? Не мога да се къде във филм. Да е филм, че е това. Това е окей, не във филм. Ами да се молим. Господи! Ето нашия брат Рудолф от Германия. Ние сега те молим да изпълни словото си. Той изповеда греха си и изповеда, че го атакува окултни грехове и чисти духове. И ние сега те молим да го защитиш, да го порочиш със своята кръв, да му простиш греховете и да го очистиш от всяка неправда. Ти даде власт на църквата и ние се съединяваме църквата на това място в Твоя село. С тялото на Господ Исус Христос и с Божия Дух и в името на Отца, Сина и Светия Дух му прощаваме тия грехове, които е извършил. От малко дете до те. И вярваме, че и ти ще му простиш. И сега те молим да го развършиш, освободиш от тия дявол, от тия демони, които го заплащат, които го лъжат, че той е на ръба и ще отиде в ада. Той повярва, че те е приел и това слово го вярва. Ние, които го приеха, даде и право да се наречат чада Божи. И той е Божия чад от дяволе. И затова се маха и от Рудол. Няма глас и дял над него. Дух магиотически, в името на Исус ти заповяд вас, напусни духа, душата и тялото на Рудол. Напусни представите, напусни умът. Напусти сърцето, напусти волята. Отивай там, където Бог те определил място. Молим ли те, души святи,
села върху живота на родов. Молим се, Отче Святи, ти си казал в Божието Слово, ще излезе духа си върху свят, всяка това. Ето сега, Рудолф има нужда да излезеш Твоят дух върху него и да се разпръснат от живота му всички врагове на Господ Исус Христос. Всички нечестиви да се разпръснат и да се прослави Господ на силите и да се разбереши Господ Исус Христос в Неговия живот. Той да бъде свидетел и посланник на Небесното Царство. Амин. Амин. Първо виждаме едно старинно уръдие с такива големите колела. Стои. След това един върховет и вратя и накрая като се гониш и духовете виждаме един бейсболист, който замахва с бухара. Да, добре. Добре. Има ли? Значи, много бързо. Съмежда една ръка е виждане. На кога звънето и вътре стене идва. Отваря врата. Писал за тия демон. Отваря врата. Отваря врата. Може по интернет, може по телевизор, да се интересува по тия неща. Не се опитвате да любопитствате някакви окултни неща и представи по телевизия и по тога. По този начин отваряте врата и вкарвате дявола в главите си, в мислите си, извинявайте, че се отклонява. Онзи ден търся да намеря по телевизията живот, няма виждам две животи. Може би имаше 10 телевизии. Предаване за възраст. Знаете ли кой? Гносоти. И ако го погледнеш, като коленичи ще я гости, то е добър. Или окултизъм, или нещо друго. Пускаш телевизора и затова Деви Духерсън казва 33 основания, ви казвам и свалете телевизор. Гледайте новините и не се занимайте повече с лъжите. Зато лъжите влизат до момента. Това е така. Виждаме и самолет на пистата и сложа на столичката да се качат пътници, обаче никой не знае нищо. Бял самолет с столичка пустата. Това е добре. Църквата е самолета. И аз те раздълбих. Ами трябва да се качи. Вътре в църквата. Да ходи често за църква. Ходи често за църква. Може и това да са нападения. Защото тая нощ, нали? Зарува, че се молите за хора, които са измъчвани от тия магиоти. Нали? И властен глас е тук на нас казан. Огън ще изгори магиот. Разбира се, че може да го заправи или нещо такова. Окултисти и окултисти. Може да. Може да. Ема той не знае Боже. Ето е, още малко време за Господа го направиш на Ниси. Ти нам адрес. Не бе, да. Ние почнахме на английски, ние почнахме с това. Те говорят на английски. Аз много Господи, молите ти за нашия брат Родов. Възможно, ето той казва, че е възможно да го атакуват магиосници окултисти и не искат да го отклонят, но това те навярат. Ние те молим да разрушиш клетките и да ги върнеш върху главите и да ги притиснеш, за да се покаят и да се спасат душите. Уронирай го срещу силите на магиосници, окултисти, създатели и врагове на църквата. И помогни му Господи да влезе в самолета църквата и да бъде готов. Когато дойдеш ти, да излети заедно с цялата църква. Амин! Дома мъже се довери. Ще има съпротива. Трябва да отсича всяка такава атака. Нещо да отсича. Не, не дявол. Аз, когато ходя на болки, когато си на крак, толкова
Твоето име, Адоя, Твоето царство, Твоята воля, как
България, дай му ви радост на управниците. Това е. Ами, Господи, благодарим ти за деси. Ето тя се моли и е научила да се моли много хубаво. Благодарим ти, че ти си освободил от този бунтарски прекуслив дух, а тя е смирена и ти ни даваш пример чрез нея какво трябва да прави, да се смирявам и да клоничим пред теб и да се моли. Затова те моля да дадеш съвършено физическо, духовно здраве, да привлечеш майки, да я освободиш от всяка заблуда, от окултизъм и други неща, да благословиш и баща и сестра, да ги запишеш всички в книгата на вечния живот, да чрез страданието на деца да бъде спасен целият дом. Спаси този дом, изцели ги и помилуй. Слава да бъде ви! Една голяма бор машина вътре има свредло и свредлото се върти. Еми работи Господ, с деси работи за... Има от общата молитва ли? От общата молитва на Тимърди. А, видели, да. Къде такви има видели? Накратко, още самото начало, когато влезахме и започна, за Индонезия, да се молиш. Окултизъм както в Хаити. Окултизъм както в Хаити. Това чувам това казвам. Това в Индонезия, окултизъм както в Хаити. И сега десетки хора са пострадали от 9-3. И когато се молиш за и проска на греховете и дори благодарна. Така. Да? Не. Нивелин. То като лекарство. Един диван такъв, обаче това се сега седал като строшен. Не мога да се ползва. Тревата му е чупен, той трябва може би повече да почия. Той по цял ден ходи по гората, те да го знам. Ще видим. Не можах да чуя името на децата на някаква сестра. Не можах да чуя Петър. Името. Едно или две са, защото виждам две фунии. И в едната фуния се сипва някаква течност. Фунии виждам. Тената се сипва някаква течност. Еми, трябва да им наливате в главите на тия деца. Един път, два пъти, три пъти, едно и също нещо. Да им се налива Словото Божие в главите. Ама, да ме помага, трябва да забравя. Чакай малко, сега говориме, седи и почакай. Сега, деси ли, не смущавай, ти си добро. Седи, ако обичаш. Душичка, нали се моли сега. И още едно само, за сестра Таня, мисля, тя на Дилова. Да. Ти си гюлетел скач. Виждам едно черно гюле, брат Петър, нека го изтласка, то се връща обратно. Черно гюле. Се изтласка, връща. Тласка, връща. Самата тя трябва да се противи. Да го отпъде сега. Да се моли. Е, там при брат Димитър отиди, той ще помаже. Да те помаже, аз не мога. Там е. Там. Искам да... Ти казва един такъв, един младеж повярва, той не е младеж, семейен беше, Цечо. Обаче неговата жена беше атеистка и започва да му прави магии, да го изцери от вярата. Да го изцери от вярата. Той живееше младост 3, идваше, ние се събирахме понеделник при нас. И той каза, започнаха да ме нападат разни такива, както сега говорихме за Рудол, някакви такива нападения. И той се моли. И аз му казах, когато се появат, викай кръвта на Исус. Той каза, че като се появат, така искат да го отдушат. И той
каза, вика тука на това кръвта на Исус. И той идва пак и казва, като кажа кръвта на Исус, те вече ще ме дадат, те си дръпнат ръцете. Обаче не си отива. И той продължава да се моли, посещаваш там 50-та Божия църква, а тъщата и жена му продължават да ходят по магиосници, за да го, дали, да го излекуват от вярата. И той след това беше посетил там някаква домашна църква, където са се моли за кръщение. И Цветан проговори на езици. И той ми разказва, че като се обикновено го нападат нощно време и той не може да спи. Даже ми казваше единия демонец с червен половер, другия с син, другия не знам какъв. И като каже кръвта на Исус, те се дърпат, но стоят на вратата. И като е започнал да говори на език, се е появило едно пламъче около него, едно пламъче като пламък език. И този пламък се е завъртял из цялата стая и е минала покрай тия демони, упърли ги и от тогава Цветан идваше и казва край, изчезнаха бесовете. Изчезнаха. Това да прави Таня Дилов. Ако има нападение, кръвта на Исус ме очиства от всеки грех. Моят дух, душа и тяло принадлежат на Господ Исус Христос. Нямате власт над мен. Ама го казвайте с вяра, защото ни лъже дявол. Така ли, ама ти съгреши, ама ти каза, еди, какво си? Съгреших, вярно е. Съгреших, но кръвта на Сина му Исуса Христа ме очиства от моите грехове. Ме очиства от грехове. И те ще бягат. Апостол Яков казва, противете му се и той ще бяга от вас. Но ние седиме така и той ни мачка. Ама аз съм същия. Нали, гониме духове. И аз сънувах сън. Ами за другите се молиш за освобождение и развързване, а теб те нападат и те мачкат и ти мълчиш. Щом ги усетиш, и като усетих, че ме нападат, в името на Господ Исус Христос, душа не чисти, марш, махай се от мене. И тогава усетих, че около мене дойде едно благоухание. И аз не го повярвах. И викам, някой ме е напръскал с такива. Обаче то започва да се сменява. Мирише на рози, мирише на зюмбил, мирише на нещо друго и разбрах, че това е Святия Дух. Когато изговорим тия думи в името на Исус, напусти тялото ми, моят дух, душа и тяло принадлежат на Исус, те са длъжни да се махат. Тогава Святия Дух идва, когато изпадаме вяра. Ама не само с устата, а трябва да го има и в сърцето, че това е така, че Исус е умрял за моите грехове, че Исус е платил за моята душа, Той е платил цената със своята кръв. А лукавия ще ви насочва какво сте сгрешили. Не дейте да казвате, че не сте ги сгрешили. Истина е, грешил съм, истина е, така е, но кръвта на Сина му Исуса Христа ме очиства от всеки грех. И Той трябва да се маха. Добре казва. Така, за Доротея и за Красимира. Виждам, както миналия път, миналата събота, мисля, че беше или понеделник, една подвижна сонда на камион. Изправена и започва да сондира. И ми се казва, че трябва да се изповядват и по мирния договор. Те, вие имате мирни договори? Еми, добре е да го направят. Но и да се противат, нали? Пушите се. Аз ми казвах, имаше един Иван от Самоко. Той пушеше, като, дето вика народ, като строшник.
И ние се молихме за Иван, Бог да го освободи от цигарите. Но той си купи два джоба с семки. И вика, що ми се запуши, почвам да яда семки. Вика и слънчоглед и това се маха. После купи бомбони. Допушили му се, взима една бомбона и яде бомбона и нещо трябва да правят и те. И да отричат. Да отричат сега. А и аз съм пушил. Казармата си научих да пуши. И чух една проповед, където Манол Манолов пита един младеж. Вие християни ли сте? Да, християни. Пушите ли? Пуши. Играете ли карта? Играе. Е, вие бихте ли си представили Исус Христос и апостолите запалили цигари и играят карта? Е, не. Е, ако сте християни, знаете какво да правите. Това е. Ако са християнки, не трябва, трябва да продължаваме на Исус. Иначе те самите да се противят. Това е демон. Това е демон. Ето, на сестра ми, нейната дъщеря, беше казал, не може да ме владее мене една трева, едно растение. За това растение има демон на никотин. И тук ми се обаждат, като казвам, дух на никотин, напустите, бе, какъв никотин, бе, това никодима е, вика, или дух на алкохол. Еми алкохола, вика, едно съединение, какво го гониш? Ма за това съединение има дух. Дух, апостол Павел казва, идола е нищо, но зад идола стои демон. Там е проблем. Казвам. Сега виждам и една змия, шарена змия, която се движи. Пак за... Ами това е дух, това е демон. И алкохола, и никотина, това е демон. Трябва да се гони и трябва да седат е тук, да ги доведете, да седнат, да гоним дух на алкохол, дух на никотин. За брат Христо виждам една фадрома, която се движи напред-назад, обаче греблото с легена е дигнато и легена е празна. И не може да чисти. Брат Христо очисти дома си от всяква фалшива литература. Остави фадромата да чисти. Да гребе, не да се възмите. Друго имаш? Така, Петър за работа. И други, които имат за проблеми с работата. Така, виждам една тухлена стена, която се гради. Само че тя е така, има едни къщи и блокове, които са декоративна тухлена стена. Значи прави се така, че не е разтвора, който се слага между тухлите. Трябва да не излиза навънка и да. Не е бял такъв, защото нали после ги замазват тухлите. Тук тухлите трябва да са голи. Нашия блок е такъв, има такива стени, но е доста по-красива, декоративна стена, така се. Еми, нещо в декорацията, нещо Господ да отвори врати за работа. Така, за брата с патериците, който трябва да пътува, виждам кола Москвич. Той тук ли? Да, е там съм пътва. Ами, колата Москвич означава, че с време на време се караш с некой. Препирате се и се карате и това не е угодно на Бога. Трябва да се смиряваш въпреки това състояние, защото хората, които са болни, които са страдащи, естествено е да очакват милосърдие, но някой път хората не са милосърди, те не трябва да надигат глави и да негодуват, а трябва да се смиряват. Като разбойника на кръста казал, справедливо сме наказани. Така, за... Нивелин ли се казва или да, Неделин? Нивелин. Значи изповед по мирния договор. Добре. За сестра, която е печатала книгите на... Таня. Да. Виждам каменна стълба.
в сграда между етажите, от първи до втори етаж, да речем, mm-hmm. половината. Нали, на половината? Да, да, да. Каменна стълба от един етаж на другия. Да. Знаме какво е каменна стълба. Може би трябва да изкачва стълби. За сърцето. Доктора на мене ми каза, трябва да ходиш по стълби нагоре. И на стълби нагоре да изкачва стълби. И аз изкачвам, някой има повече, не изкачвам, защото ми по-добре ми е да натисна асансьора и бърна нагоре. Така, за защита на сестрата, освободена от демонично присъствие, брониран войник. Слава на Бога! За сестрата, която ще й се оперира окото, виждам един мъж, който е дигнал пушка с оптически мерник и гледа пред оптическия мерник, ама не стреля, само гледа не пред... Не стреля. Ами ще й кажем на сестра Мария, там може би има наследствено обременение, защото баща е ослепял така постепенно нещо от гората, ли аз съм забравил нещо се знаваме в окото, едното после другото. Така един братовчет на майка ми, той почина на 99 години и като е ходил по гората, някаква клечка го ударила в окото, възпалило се и едното око, след това второто и така. Ама за Бога, със съжаление, той не беше вярваш, 99 години беше. Добре. Така, за изцеряване на болни. Виждам една болнична стая, дори по-голяма от този салон, с много легла. И до едно легло виждам застанала една милосердна сестра. Това виждам. Значи, освен молитвите, трябва и да проявяваме милосърдие към болните. Така, за символа на вярата виждам цветя в бяла ваза с цикламен цвят. Цветята. Не циклама, но някакви такива цветя с цикламен цвят. Символа на вярата, аз ви го казах, един руски цветия там, препоръчва на хората, той от опит го е видял, че хората, които имат демонични нападения, трябва да казват сутрин и вечер символа на вярата. Да. И аз познавам една сестра, която често ми се оплаква, че има нападение и казах, моля ти се, сутрин и вечер казвай символа на вярата. И тя вика, аз не го знам. Ето един мирен договор, на мирен договор отзад има символа на вярата. И тя започна сутрин и вечер да си казва мирния договор. И казва чудо стана. Чудо стана. Изчезнаха, разпръснаха се. То това е нашата вяра. Символа на вярата, обаче го казвате с вяра. Не да го изпеете така само устата, без да минава тук през сърцето. Бавно, спокойно вярвам в един Бог Отец. Един ден, като се молих за такъв обладан човек и се прибрах вкъщи, и изведнъж усетих, че се опитва да се вмъкне в мислите. В мислите ми да му грави вярата. И аз станах и казах, вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, и той чест. Не става нужда да казвам, вярвам, ама го казвам с вяра. Добре, други има. Така, за дрехите. Виждаме една жена облечена в дълга бяла рокля, наметната с бял шал, лети във въздух. Не знаем, може би някоя сестра ще си премине, но в бели дрехи и ще отлети в небето. Не знаем. Какво е. Друг имаш? За нея беше това видението с мишената. Мишена и десетката. Другите им ги казах. Анто, ела. Антони. Значи за два момче с папериците. Да, е. Един скакалец, зелен. И зад него, като
някаква течност все едно приближава, доближава се някаква течност тъмна. И аз мисля, и евентуално да не е някаква такава наследствена проклетия да го гони. Да. Не знам, това виждам за момчето си. Еми, той трябва да го направи, отричан. Той не знам. За един ангел имаше, ангел, не знам кой го представи. Да. За ангел, значи морето и брега на морето. И на брега едни скали. И аз гледам в скалите и не знам смисъл, това виждам. Скалите на брега на морето. Морето е света. То е на границата с света. Трябва да се изкачи на брега и да бяга от този свят. А много хора си играят с огъня, подценяват света. Децата им са в света. И ама така искат учителите, ама така после искат професорите. Не ги водят на църква. Не ги водят на църква. Защото да ходи човек на църква не е модерно. Нали? И света ги заграбва и като ги заграби, после не могат да се върнат. Ангел да дойде на църква, да почне да ходи на църква. Водете децата си на църква. Не дейте, това беше по време на комунизма, минаха 30 години вече, 20, колко и 8. 29 години. Не се плашите, водете си децата на църква. Там в църквата те получават Божията благодат, те получават помазанието и присъствието. Защото тук присъства Святия Дух. Ние не го виждаме. Но много хора съм чувал, възрастни хора. Защо ходиш на църква? Защото като излезе от църквата ми е леко-леко. Защо 93 годишен брат Димитър ходи на църква? Ами защото отива там и се зарежда с нови сили. И децата ви, моля ви се, не дейте подценява света. Света мрази Господ Исус Христос, запомнете го това. Нема да го намерите там, нема да го намерите на стадиона, нема да го намерите в дискотеката, нема да го намерите. Защото тия хора, които аз ги познавам, младежи, които редовно ходят с храна, започнаха да ходят по дискотеките и ги обладаха демони. Разберете ме. Там на дискотеката е пълно с дявол. И как могат па да търпат там? Аз от тролея чува, бум, бум, това ти удара в глава, бум, бум, бум. Там ти се сипа мозък. Не е само това. Добре, има ли друг някой? Брат Димитри, заповядай. Събота няма да бъда тук, а имам господин вечер, така че вие без мене. Следващата събота отивам до Банско. Банско? Да. И да отложим за друга? Ами, ако искаме, може. Може, нали? Може да сложим. Добре, значи другата събота няма да има господна, защото му се налага да отиде в Банско. 150 години от създаването на църквата в Банско. Ние сме ходили с тебе там. Налага. И от този бащата, който беше там, негова син и негова два сина, те са тяхни на църквата, а и той беше баща му бяха. Помниш ли го? Когато беше, че сънувал един баща му беше жив тогава. Да, на църква. Как се казва? Форнаджиев. Форнаджиев. Това е много известен път. Димитър Франчев бил 20 години в София. 20 години бил в София, пастор. Да. Това е обаче негов брат. А той е брат. И са форнажери. Известни, те са известни в Штатите. Един от тези форнажери, и той едва тук, обаче е директор на Сирен. Така, но ще бъде там 150 години. Ние сме ходили с тебе. Помниш ли? Да, да, помня, молитвам се за него, кой е само. А ти беше имал мнение, че е епископ, ти си целува ръката. Та съм го запомнил. И в този дом? 50 години. Да. Това дом беше църква. Да, аз съм бил там преди 50 години.
че се години изглеждаме съжаление на събранията, там ще отидем да се видя с някакво там. Понеже ще бъде в неделя, трябва да бъдем на събрани. Трябва да, иначе не може да стигнем. Еми добре, айде ще отложим сега. Ще отложим. Да. Добре. Значи предете останалите на 13-ти. Другата събота отлагаме за 14-ти. На 13-ти събота. 13-ти събота. Така мисля, че е първо. Втората събота събота. Един ден в аптеката. Да. Да дадем слава на Бога. Много се радвам, че сме заедно тази събота. Продължаваме нашите размишления. Откровение, глава 13, от 11 стих до краята. И видях друг зар, който възлизаше от земята му. И имаше два рога, прилични на агнешки, а говореше като змеи. Той упражняваше всичката власт на първия звяр в неговото присъствие и принуди земята и живеещите на нея да се поклонят на първия звяр, чиято смъртоносна рана бе заздравяла, и вършеше големи знамения до там, щото да слезе огън от небето и върши големи знамения. И мамеше живеещите на земята чрез знаменията, които му беше позволено да извърши пред звяра, като казваше на живеещите на земята да направят образ на звяра, който беше ранен от сабята и от дървя, и позволи му се да даде дишане на зверевия образ, така щото зверевият образ да продума също и за да направи да бъдат избити оние, които се не покоряват на зверево, не се покланят на зверево образ, и принуждаваше всички малки и големи, богати и сиромаси, свободни и роби, да им се тури берег на десницата или на челата им, за да не може никой да купува или да продава, освен оне, който носи за берега на звяра на челото или на десницата си. Тук е нужна мъдрост, който е разумен. Нека сметне числото на звяра, защото е число на човек, а числото му е 666. Амин. Баща Небесен, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден, който преминава вече от чубаги. Благодарим ти за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим ти за всичко, което даваш в нашия живот. Благодарим ти за словото, което си ни дал, да се получаваме от него. Молим от чубаги, разкривани словото със Святия Дух, да разбираме това, което ни казваш, и да го вършим в нашия живот, за да изпълняваме Твоята воля. Защото Твоето Слово, това е Твоята воля. И не желаем като Твои синове, дъщери, да вършим Твоята воля и да вършим онова, което Ти ни казваш. Молим Ти се да благословиш людите си. Ние сме дошли в Твоя дом да дадем хвала на Твоето име, да Ти се поклоним с дух и истина. И Ти се молим да благословиш всеки един от нас. Амин. Според Твоята благост, според Твоята милост.
според Твоята благодат. И желаем да ни изпълни с Духът Си, за да имаме мъдрост и силата на Твоя Дух, за да бъдем изпълнители на Твоята воля и чрез нашия живот да прославим всичко това, което Ти си извършил чрез Твоят възлюбен Син, защото Ти си го изпратил. Той умре заради нашите грехове и престъпления, проля кръвта си на Голгофският кръст заради нас, но Той възкръсна за нашето оправдание, възнесе в слава и църква до вечни векове. И ни ти се молим, Отче благи, в Неговото име, да благослови всеки един от нас, според Твоята благост, според Твоята милост, изпълвани с Духът Си, ръководени и онова, което вършим, да бъде за прослава на Твоя. Всичко това молим заради Господ Исус Христос, комуто бъде слава вовеки. Амин. Амин. И така, 13 глава на Откровение, известна. И тук казва, видях друг звяр, който излизаше от земята. Първият звяр излизаше от морето, а този излиза от земята. Неговата цел е земята. Всички живеещи на земята. И затова той излиза от там. Излиза от земята. Те действа на земята. И всички жители, които са на земята, са му поставени, му са дадени да действа между тях. Подобен на агне. Има агнешки рога на агне. Говори обаче като змей. Има си един на времето руснак беше от тези тука на времето белогвардейци, които бяха дошли от Русия тук по времето на революцията. Той живееше в едно село тук Лукоско, беше обаче певец в църквата. Когато идваше свещеник да отслужва богослужение в църква, той му прегласеше, беше участник. И той казваше за правителството там. Говори като агневика, действа като змей за управлението. И точно това го казва Бог, че той има рога на агне, да подмамва човеците. Обаче упражняваше всичката власт на звяра. И така, кой е този звяр, на когото се дава тази власт да действа върху земята и да действа между жителите на земята? Какво той върши? Каква е неговата цел? Да рекламира вяра, да принуждава людите да му се поклонят, да го приемат като Бог, да му отдават слава. Това е целта на този втори звяр. И тук първият звяр е тази власт на светът, който действа, а този звяр тук е облечен в властта на духовните ценности. Той е представител на духът на Антихриста. Той принуждава людите, принуждава, рекламира звярат, прославя звярат, че той е претърпял гонение, но е издържал всичко и какво иска? Да го въздигнат като Бог, да му се поклонят. Как работи? Подмамва. Подмамва людите. Мами цялата вселена. И какво прави? Той е, на когото ви трябва да се поклоните. Той претърпява всичко,
него му е дадена власт и той действа в този свят. И сега, кой звяра е от тези двамата противник на Христос? Кой е антихриста и кой е лъжепророка? Първият звяра е антихриста. Първият звяра, който излиза от морето. На него му се дава власт да говори против Бога, да рекламира себе си. А вторият звяр принуждава людите, човеци да му се поклонят и прави образ на първия звяр и го рекламира като който управлява този свят и всички трябва да му се поклонят. Първи звяр хули Бога, гони църквата, вой го против светиите. Това е антихриста. Хули Бога, гони църквата, преследва светиите. И му е дадена власт, допусната е от Бога. Затова от съвременните власти не може да очакваме да хвали Бога. Той хули Бога. Не вярва в Него. Противник е на Бога. Вторият звяр възхвалява първият звяр. Той възхвалява противниците на Христос. Той лъже людите. Това е лъже пророк. Лъже люди. Мами светиите, мами човеците. И тук стигаме до нещо, което всичките го знаят и се мъчат да разберат. Принуждава людите, човеците на земята да приемат белега на звяра. Белега на звяра. Какво представлява белегът на звяра? Тук словото казва, че това е името на човек. Звярат е именно човек, казва. И тук казвам какво? Мъдростта и вярата на светите. Тук казва нужна мъдрост, който е разумен, нека сметне числото на звяра. Който е разумен, нека сметне числото на звяра. Кой може да го сметне? Какво представлява числото? За първи път прави опит за изясняване името на човекът е от Ириней. Това е Ириней, епископ на Смирна. Това е ученик на Поликарп Смирнински, а Поликарп Смирнински е ученик на апостол Йоан. И Ириней прави това тълкуване, като взима името на латинската империя Латинос. Латинос, като имената, буквите, обаче на гръцката азбука. Латеос. И там всяко преди практикуване на тези числа, които ни имаме арабски, всяко буква от азбуката е имала своя стойност, цифрова стойност. Така буквата А е едно. Същото нещо е славянската азбука, стария славянски език. И всяка буква има числена стойност. И така той смета тези букви с техната числена стойност и като ги събере всичко 666. Това е първата редакция, която се приема от много вярващи. И те смятат, че Латинската империя
има представител и тази власт е властта на света на звярата, който звярат е получил власт от Сатана. В наше време обаче се изважи една друга, като вземат, че короната на папската корона, тиарата, имала там надпис «Викариус Филиздеи», заместник на Исус Христос, и замесват тези букви с тяхната цифрена стойност и пак е за 666. И от тук вика, това е лъжепророка. А някой казва, че не е лъжепророка, а е лъжехрист. Сега. Папата, това е лансираната идея от тези адвентните люди, които се поклават седмия ден, че папата е именно този антихристото. Неговия надпис, той се смята заместник на Исус Христос, понеже Исус наследява катедрата на Римската църква от апостол Петър и Постовян, и той се смята, че е наместник на Христос, а стойността на тези име, тяхната цифра стойност, прави сбора 666. Папата може да е лъжепророк, но не антихрист. Защото той може да ни въведе в лъжливо учение, но не може да. Той не се бори против църквата, нито е гони светиите. Някои взимат, че по времето на тези средните векове и началото, по времето, когато се води тези преследвания на християните от църквата, е било именно това поведение на антихрист. Но тези неща се водят не само в западната църква, тези преследвания се правят и в източната църква. Така че не можем да вземем една неща за наше добро, а другото за другото. И сега тук аз ще ви дам моя версия. И аз се мъчих да разгадавам нещата. Сега в книгата Причи, 6 глава, 16 стих. Там вика, тези 6 мрази Господ и 7 са мерзост в устата пред Него. За какво става вода? Какво значи тези 6 мрази Господ? Какво значи числото 6? Какво свързва Божието Слово с числото 6? Грехът, нечестивостта, скверността е число 6. Така се види в цялото описание. Какво е значението на числото 3? Съвършенство. Бог е в три лица. Съвършен. Какво заповядва Бог на Моисей? Тридневен път в пустинята. Съвършено напускане на Египет. Това е паролата, която Бог дава на Моисей. 3 дена път в пустиня. Що не казва 2 дена, 5 дена и 10? 3 дена в път в пустиня. Съвършено напускане на Египет. Египет е символ на грехът. Човекът, който приема Христос, трябва да напусне, да излезе от Ерусалим, от Египет. 3 дена път в пустиня. Съвършено напускане на грехът. Ти е за съвършенство. Тези чест, тези нечестивости мрази Господ. Съвършенни мрази Господ тези нечестивости. И са мерзост в очите. И са мерзост. Този човек е съвършенно грешник и е мерзост пред Божиите очи. Това е човекът на грехът. Това е антихриста.
съвършена нечистивост, която е мерзост пред Бога. И сега ние може да носим печата на десницата или на челото. Какво значи това? Аз не съм съгласен с правителството, ама какво да правим? В това време то си е, да. Не съм съгласен умът, ама ръката действа да се прокламира светът. Ето го има и го на десницата си. Аз си съгласен с светът, съгласен съм с всичко, имаш го на челото. И сега чудесно едно нещо, което спи. Какво ще правят просвериращите християни, които се рекламира най-много просперитет, като ще се забрани да търгуваш, да купуваш и продаваш, като нямаш печата? И как ще бъдеш просперираш християн, като нито можеш да купуваш, нито можеш да продаваш? Ето го при малката. Ама сега такова време, това трябва да се съобразявам, ама ще съм си християнин. И ти си смяташ, че си християнин и подпомагаш антихриста. Как мислите ви нещата? 660 съвършено мерзост пред Бога. Всеки един човек, който е мерзост пред Бога, е антихрист. Той има печатът. Всеки един нечистивец, който постоянно живее в нечистието, той е антихрист. Той се противи на християна. Той се противи на всичко това, което Христос иска. И тук може да кажем, каква е нашето народно събрание? Противи се на истината на Исус Христос. Не искат да се изучава вероучение. Какви са те? Ами антихристи. Какво си читате? Ами антихриста ще дойдем. Той е тука. Той действа. Духът на антихриста е започнал да действа от възнесението на Господ Исус Христос. Така казва Божия. Какво казва апостол Йоан? Излиза много антихристи. И откъде излизат? От нас, казва, излязох. Излизат от земята. И от нас излязох. Но не са като нас. И явствува, че не са като нас. Излязаха обаче от нас. Излязват от църквата. И всички, и какво чакате, откъде ще дойде антихриста? Тук казва, от народът, от морето и от земята ще излезат тези два звяра. И целта е да маме църквата. Кой ще бъде измамен? И тук трябва да намерим посланието на апостол Павел в второто послание към Солунците, в втора глава, казва, като не приеха истината, Бог им даде дух на заблуда. Щом знаеш истината за Исус Христос и не я приемаш, ти вече си в духът на заблудата. Ти си вече подвластен на антихриста, служиш лъжепророка, служиш на духът на този свят, поклане се на дявола. Дяволът, змеят, дава в тази власт и на един, и на другият звяр. Целта е да се отклони човекът от Господ Исус Христос, да престане да се покланя на Исуса и да почне да се покланя на дявола. Къде сте в неделя сутринта? Вярващите са в църквата и се покланят на Бога. Вие къде сте? Е това запитайте се. Къде сте? В неделя сутринта. Църквата е там. Тя се покланя на Бога. Някой храст, някой от църквата не ти харесва ми нищо. Аз съм много лош християнин, ама какво да правя? Другите ме приемат. И аз се чудя как ме приемат, ама що? Словото казва, приемайте с един друг, както Исус ни прие. Какво прие вас Исус?
като се поглавите малко, нали, и смятате, че вършите добро и Господ трябва да ви приеме. Няма такова нещо при Господ. Той приема такива, каквито сме. Но очиства сърцата ни, иска да му се покланяме с дух и истина. Не нещо да направим. Не нещо да му дадем. Какво ще му дадем? То всичко е негово. Всичко е негово. Ни го дава. И тук има, може да си спомним тази мисъл на Давид, когато той прави последна, така да кажем, последна реч със своите старейшини и със своите близки и с цялата църква, казва: от Твоето на Тебе даваме. Това правим ние. От Твоето на Тебе даваме. Защо ми всичко, нищо не яш. Господ ни го е дал. Но иска да му дадем слава. Затова сме направени. И затова внимателно прочетете първата глава, посланието към Ефесяните. Ще видите там, че почти 12 пъти се казва за Негова слава, за прослава, за слава на Исус, за слава, която сме направили. Да го прославим. Нашата слава да бъде за Негова прослава. Бог да ни благослови. Антихриста се противи на Христос. Лъжепророка маме людите, за да се поклонят на Антихриста. И Бог ни открива това света. Не чакайте да дойде, той действа. Духът на Антихриста действа и подготвя неговото идване. А целта е на втория звяр да маме човеците да приемат това, което им се внушава от съвременните лъжехристияни и съвременните властници в този свят. Бог да ни благослови. Предупредени сме и трябва да внимаваме. Бог да ни благослови. Още на себе съм сърдечно ти благодарни за Словото, което ти ни дава, за тези истини, които ти ни разкриваш чрез Словото си. И сега да се молим, че Боги, да изпълни сърцата ни с Твоята благодат, с Твоята сила и ръководи с Духът си, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, но пред всички дни в нашия живот тук на земята да следваме Господ Исус Христос и да вършим това, което Ти ни казваш чрез Словото. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението, ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни, алилуя, с чедата ни, с църквата си на това място, с църквата в цялата наша страна и Христовата църква по целия свят, сега и през вековете на век. Амин.